Честита нова година, честито Рождество Христово. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, благодарим и Ти, че ни подаряваш и днешния хубав ден, да си спомним за Твоето, Господи, страдание на Голгота на кръста, за Твоята смърт, благодарение на която ние сме събрани тук в Твоето име. Молим и Те, Господи Исусе, смили се над нас, помилвай ни. Ние се стараеме да се подготвим за тази среща, но онези, които добре се подготвили, благослови, и тези, които не са могли добре да се подготвят, бъди милостив, смили се над нас. Молим и Те, Господи, да си спомним благодарни сърца за Твоето Слово, за Твоите страдания, за Твоето възкресение. Молим и Те да благословиш нашите роднини по плът, да ги привличаш към себе си и да им помагаш. Господи, да намерят истината, защото живота на тая земя е много кратък, а вечността е много дълга. И ние скърбим, когато някой наш роднина си отива без да Те познава, без да иска да приеме тая велика милост. И затова Те молим, никого не взимай, без да Те познае, без да Те призове, без да извика към Теб. Амин. Молим и Те прости им, Господи, на тия наши брати и сестри, духовни, които предпочитат забавленията, развлеченията, вместо да дойдат и да си спомнят за Твоята смърт. Прости им там, където и да са, помилвай ги и благослови ги. Благослови всички наши приятели, съседи и неприятели, които не знаят истината, и затова Те молиме да благословиш и страната ни, и народа ни. Ето, много хора са оплашени от тия сейзмолози, че има опасност от голяма катастрофа, от голямо земетресение в България, но ние знаем, че всичко е в Твоята десница и в Твоята ръка. И затова Те молим да опази града ни, да опази страната ни, да опази цяла България от подобни бедствия, катастрофални земетресения, урагани, наводнения. Бъди милостив към Твоя народ. Господи, помилвай ни. Бъди с нас, души святи и ръководини, сега в това събрани. Молим и Ти, Исусе, за Твоята благодат, за хваление, за говорене, за слушане, да стоиме пред Теб. Със страх и трепет, защото сме уверени, че Ти си тук на това събрание. Със Твоя дух благодарим и Ти. И всичко това молим, Отче святи и праведни, достойното име на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. Помилвай ни, благослови ни, остани с нас, утеши ни и изцели ни, Господи и спаси ни, слава да бъде на името Ти. Амин. 805. Be
съвсем по-малко, предвид на това, че имаме по-дълго служение. Продължаваме с трета глава от второто съборно послание на свети апостол Петра. Това е вече второ послание, що ви пише възлюблени в тия две послания с напомняне подбуждам вашия чист разум. За да си спомните думите, изпреди казани от светите пророци и заповедта на Господа и Спасителя, предадена от вашите апостоли. Най-първо знайте това, че в последните дни ще се появят подигравачи, които вървят по своите си похоти. И казват, де е обещанието за неговото пришествие. Защото откак бащите ни починаха, всичко си стои тъй, както от начало на творението. Защото тия, които това искат, умишлено забравят, че небесата и земята от край бяха съставени от вода и чрез вода със силата на Божието Слово, поради което тогавашният свят, потопен във вода, загина. А сегашните небеса и земята, съхранявани от същото Слово, пазят се за огъня в деня на съда и погибелта на нечестивите човеци. Едничко това да не убягва от вниманието ви, възлюбени, че за Господа един ден е като хиляда години и хиляда години като един ден. Господ не се бави да изпълни обещанието си, както някои смятат това за бавене, но дълго време ни търпи, понеже не желая да погинат някои, а всички да се обърнат към покаяние. И ще дойде денят Господен, както крадец идва нощем. Тогава небесата с шум ще преминат, стихиите ще пламнат и ще се разрушат, а земята и всички неща по нея ще изгорят. И тъй, понеже всичко това ще се разруши, какви трябва да бъдем в свят живот и благочестие? Да бъдете в свят живот и благочестие вие, които очаквате и желаете скорото дохождане на Божия ден, за който пламнаните небеса ще се разрушат и разгорелите се стихии ще се стопят. Но ние според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, на които обитава правда. Зато и възлюбени, като очаквате това, постарайте се да се намерите пред него в мир, неосквернени, непорочни. И дълго търпението на Господа наше го считайте за спасение, както и възлюбеният наш брат Павел ни писа според дадената му мъдрост. Както той говори за това и във всички послания, дето има някои места мъчни за разбиране, които невежи и неукрепнали изопачават, както и другите писания за своя си погибел. Вие, проче, възлюбени, като знаете това от по-рано, пазете се да не би увлечени от заблуждението на беззаконниците да отпаднете от твърдостта си, но растете в благодат и познаване на Господа, нашего и Спасителя Исуса Христа, нему слава и сега, и в ден вечни. Амин. Амин. Не бива да се учудваме, че в наше време има хора подиграватели, присмивателите, които се подиграват на вярата ни, на Евангелието. Още по времето на апостол Петър е имало такива подиграватели. Но ние не трябва да им обръщаме внимание, не трябва да сядаме на техния стол, там казва псалмиста, за да не се заразим от техните язви. И тук апостола ни обяснява неща, които много време така наречените учени са се блъскали, а това е станало преди близо
2000 години или да речеме е било около 1900 години, когато апостола е знаел за тия ядрени реакции, които ще станат с разпадането на елементите. Доколкото знам, стихия е гръцка дума и означава елемент. И вижте какво пише тук апостол Павел. Елементите ще се разпаднат. Елементите ще се разпаднат. Така че учените да не се хвалят, че са открили разлагането на елементите. Апостол Петър го е знал. Един обикновен рибар е знае, че ще дойде време за разпадане на елементите. Но защо Господ се бави? Защото иска всички хора да спасат, иска ние да си спасим. Иначе отдавна да е помел тая земя, защото цялата земя е в окаяно състояние. Сигурно чухте, Холандия си сменява името на държавата и ще се казва Нидерландия. Може би Холандия означава хол, нещо грешна дума, но тя се е прочула като страната с най-голямата проституция в Европа, а може би и в света. Вие знаете, че тук дойде едно момче, което от Елин Пелин замина там на работа. И отива и няма къде да отстъпи на квартира, завеждат го при едни травестити и там става хомосексуалист. И се връща обладал. И когато се молехме тук, покойния брат Иван казва ми се, в момента няма да бъде царе. В това състояние походил Святия Дух. В това състояние. Официално България е изравнена с Франция на първо место в Европа по извънбрачни деца. Франция и България са на първо място. 60% от децата в България са извънбрачни. И Господ ни търпи. Търпи ни. И ние казваме, ние християни, ние сме християнска нация, ние сме така, ние сме иначе. Знаете ли кое е на последно място в Европа? Турция с 3% извънбрачни деца. На първо? Нали казваш 3%? 3% от новородените са извънбрачни. А България 60%. Правете му сметка. На първо място. Гърция е с 9%. 9 и нещо. Гърция, в Европейския съюз, Гърция е на последно место. Защо? Ама и защото в Гърция църквите са пълни. Това е разлика. А в България църквите са празни. На времето бях 69-та година, имаше бели знамена по учрежденията на Швеция. А това означаваше, че последният затворник е напуснал затвора в Швеция. Последният затворник. Така е било тогава. Сега не знам какво е състоянието, сега не мога да кажа. И тогава един от моите колеги каза на шефа, на директора, шефе, виж какво става тук. Ама предварително минаваме по края една църква, тя пълна и отстърни около църквата пълно с народ. Викам, какво става, шефе, какво е това, митинг ли е какво? Абе, няма, те са ненормални, тия вика вярват Господ. А моя колега казва, да бе, вярват Господ, ама виж какво става, затворите празни, църквите пълни, а у нас е обратно. Църквите празни, затворите пълни. И сега пак се обажда този Данчо от затвора в Пазарджик. Нали, сестрата му направи един колет, нали, прати му там, да разпокри то. Те са го върнали. Защото не може да се пращат колети. В хляба слагат в
наркотици в пафлите, кой знае какво правят. Това е решение. А този наш брат Данчо казва, че е християнин, че е повярвал и какво прави затвора сега? Започна да краде. И затова Господ търпи този свят, но когато станат вече, между другото, Видинския район, Видинско и Монтанска област и Видинска област, извън брачните деца са 75%. 75%. И вие знаете тия области, какво става с тях. Обезлюдяват се. Обезлюдяват. И когато стигне до това дереже, стихиите ще пламнат. И аз се молих, преди години съм забравил, но брат Димчо ми подсказа за това, което има да стане на планета, как ще изгори планетата. Ще започне едно разлагане, при което ще се отдели голямо количество такъв газ, който ще пламне и вече някъде, даже показваха по телевизията, някъде в Сибир, роват снега, разровиха така снега, запалиха с една запалка, бух! Той е газ, който сега се използва, нали, за горене, за индустриални нужди, ще пламне за един миг. Защото е в огромно количество, той ще избухне. Така че това, което говори апостол Петър, е Божие Слово. Да не мислите, че той плаши хора. Земята е пазена за огън. От какво зависи да се удължи? От покаянието на човеците, от покаянието на българите, от покаянието на християните, покаянието на християните. Само че за Бога една година е като 1000 години, за Него време няма време. Време има тук на Земята. Космоса няма време. Защо има време тук? Защото има въртение на Земята. Едно завъртане на Земята е един ден. Нали? 30 завъртания са един месец. И така, тук на Земята има време. Горе няма време. За него е като 1000 години. И тогава Господният ден ще дойде като крадец, както крадец идва нощем. Небесата със шум ще преминат, стихиите, елементите ще пламнат и ще се разрушат. И земята и всички неща по нея ще изгорят. Знаете от историята, какво направи? Само една малка бомба в Хирошима. Защото сега имат свръх големи бомби. Загинаха 200 000 души за един миг. И понеже това нещо ще се случи, какви трябва да бъдеме ние в свят, живот и благочестие? Какви трябва да бъдеме? И тук повтаря отново, ще пламнат, небесата ще се разрушат и разгорелите се елементи ще се стопят. Но ние според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, на които ще обитава правда. Няма да има грях, няма да има сълзи,
Теодора отново е сънувала баба си, че баба й казва: тук съм много по-добре, не искам да се връщам. Тук е много по-добре. Там няма сълзи, няма болки, няма страдания. И затова, възлюбени, като очаквате това, постарайте се да се намерите пред Него в мир. Неосквернени и непорочни. Това иска Господ. Мир, неосквернени и непорочни. Казвал съм го, Пламен знае. Отиваме във Франция, в Лион, в една евангелска църква. Дават ми думата да кажа няколко думи. И аз казвам: мир на Франция, мир на България, мир на Лион, мир на София, мир на домовете ви, мир на сърцата ви, мир! И казвам: брати и сестри, така казва Господ, като отидете в някой дом или в някоя църква или в някой град, казвайте: мир на този град, мир на този дом, мир на тая душа, мир! Само че за този мир трябва да се грижим. Знаете, че гълъба донесе една маслинена клонка, знак на това, че Бог прекратява потопа. И тая маслинена клонка стана символ на мира. Но тая маслинена клонка е добре да я посадим в сърцата си, да я посадим в домовете си, да я посадим и в църквите, да я посадим в града, да я посадим в държавата си и да се грижиме за нея, да я поливаме, да я пазиме, да не се прекърши и да пазим мира в собствените си души, в семействата си, в църквите. Да пазим мира, да я поливаме тая клонка, след като сме я насадили. И тогава пастирът брат Жак ме прекъсна. Каза: чакай малко. Сестро, стани там, една сестра. Кажи какво видение имаше, когато се молихме за този брат. И той каза: брат Петре, получихме информация за тебе от България, че ти си лъжеучител и лъжепророк. Да не те приемаме и да не те слушаме. И тогава ние решихме църквата да се моли. И се молихме. И се молихме и питаме: Господи, какъв е това Петър Велев? Какъв е това човек? Да му дадеме ли думата да говори или да не му даваме думата? И тогава стана една сестра, една слабичка сестричка и казва: виждам видение. Кажи, сестро, видение. И тя казва: когато се молихме какъв човек е, той е човек, аз видях един човек, че се качи на вона, тогава долетя един гълъб, един бял гълъб, носеше в човката си маслинено клонче. Но това клонче беше с коренчета. И когато ти заговори, че трябва да го посадиме, това клонче, ние разбираме, че теб те праща Господ и не им вярваме на тия, които говорят за теб, че си лъжлив пророк. Исус казва, че ще я говорят против нас. Защо? Не знам. Защото не са на същия дух. Аз се радвам,
вчера или онзи ден, седнах така и си викам, чакай да видя какво са говорили против мен човеците. Защото чета и пише там, радвайте се, ако човеците заговорят лошо против вас. Защото така говореха срещу пророците, които беха преди вас. Какво са говорили против мен човеците? Първо, ми казаха в една църква, че съм болшевишки агент и комунистическо куче. След това ни казаха на Димчо и на мене, че сме фашисти и мракобесници, защото казваме да се изфърлят от домовете всички окултни, сатанински, богохулни книги. И сега го казваме. И сега го казваме, не ги дръжте тия отрови, това, което осквернява човека. Говореха против мене, че съм мошенник и шарлатани, това ми го повториха и в Държавна сигурност. И там ги питам, има ли безкорисно мошенничество, има ли безкорисно шарлатанство? Какво е това безкорисно мошенничество? Човека защо става мошенник? Ами за да може да излъже, да направи някаква далавера. И така направих един цял списък, не искам сега да ви го цитирам, но защо е така? Защото хората не искат да слушат здравото учение. Хората искат да им гадаличкате слуха, да им казвате не се притеснявай, не бой се, няма проблем, Господ те обича, обаче като дойде той огън, тогава ще видиш, че имаш проблем, ако не си готов. Тогава ще разбереш, че проблем имаш. И ние виждаме, че се води война, и то жестока война. От опит виждаме, че се води война между Бога и Сатана, между истината и лъжата. И ние трябва да знаем на коя... От коя страна сме. Вижте какво става. Имате много от сестра, много поздрави от сестра Ваня, за която миналия път се молихме е тук. И тя беше с рак на панкреаса, на 12-то пръстника, на черния дроб и на дебелото. Нали? Помните ли? Да. Сега отишла на преглед и оказва се, че черния дроб е съвършено чист. Има някакви петна там, а дебелото черво също. Има някакви петна още на панкреаса. И предлагат химиотерапия. И когато й предлагат химиотерапия, тя вътре чува глас. Съгласиш ли се на химиотерапия, ще умреш. Тя го чува. И се отказва. Обаче, сестра й, роднините, всички я натискат да отиде на химиотерапия. Сега, прав ли е Господ, като казва, най-големите врагове на човека ще бъдат неговите домашни. Неговите домашни са най-големите му врагове. И тя си съпротивлява и казва, нема да отида, нема, ще умреш, нема да умра. Ако отида, ще умра тогава. Тогава ще умра. И тогава професора, който кара там да отида на химиотерапия, за да й видят сметката, и предлага лечение. Не знам каква е тая машинка, вие може би знаете. Неква машинка с електроди слага електрода във водата и тая вода става лечебна. Пуска там малък някакъв ток и се получава. И викам, ти пиеш ти го, еми, какво да правя? Ма изфърли го веднага.
веднага го изхвърли. Стана много модерно и много мили сестри казват, ама брат Петър, ти не го ли вярваш това? Ами целият свят пише, ами водата има памет, ами водата си променя структурата. Като сложат във водата един електрод и тя си променя структурата. И какво като си променя структурата? И накрая Господ допусна в едно предаване, наши журналисти отиват в Япония и питат, кой променя структурата на водата? Нали, вие слагате електрода във водата, ама кой променя вътре структурата? Защото те казват, че ако вземеш една чаша вода и всеки ден ни говориш, ти си много добра вода, ти си най-добрата вода, ти си лечебна вода, и като пиеш от нея, тя става лечебна и изцерява всички болести и проблеми, няма да имаш проблем. Ако сложиш една част от вода, друга и говориш, ти си много лоша вода, ти си мръсна вода, ти си... тя започва да се разваля. Панчо иска да каже нещо. Как става? Това не е ли окултно? Ами окултно е, разбира се. И тогава наш журналист писа един професор японец. Кой променя водата? Кой? Не пита как, а кой? И той каза, е как кой? Духовете, бе хора, духовете ги променят. Злия дух променя тая вода и става лоша. Добрия дух променя тая вода и става добра. И те пишат, нали, че светената вода, за която евангелистите не я приемат, когато се молят на светената вода, нали, и там свещеника с кръста и благославя, взимат от тая вода и наистина структурата е променена. Само, че там Святия Дух променя структурата, а при Вония дяволите променя структурата. И сега той е професор, професор. Какво да правим с тези професори? Един професор се занимава в бан с извънземни. Стана ли академик той вече? Не, не, те го изгониха, защото пропасти името на академията. А, изложил е името на академията и са го изгонили. Той се занимава с извънземни, он е там пак с структурата на водата, лекува рак. И вижте, нашия народ не знае, прав ли е Господ, като казва. Народът загива от липса на знание. И като отидеш и вземеш тая вода и тая машинка, и тия дяволи като те накачуват, и болестта се връща. И болестта се връща. Какво трябва да правиме, когато Господ ни е целил? Да принасяме жертва на хвала. Точно на Нова година, може би е тази сестра, или може би е друга сестра, но аз сънувах сам, че съм тръгнал за църква и отивам в някаква църква, влизам вътре, обаче няма богослужение, хората са едни срещу други, си говорят и са на лахма обед, така хората. И викам, то няма богослужение, излезнах от там, тръгнах по един коридор и като вървех по коридора, една жена беше седнала така на пода с кучи и с ликуваш така радостен глас започва да е, брат Петре, брат Петре, и церена съм, слава на Бога, и церена съм. Не знам коя е, но в този момент се появи един мъж във въздуха и застана на такова разстояние краката му и ми показва една касова бележка, разбита касова бележка. И ми пита, какво е това? И аз казвам, касова бележка. Какво пише на нея? Аз не знам, но в съне отговарям. И царените от рак са дали помощи и пари на църквите. Благодарни за това, че техните
майки, бащи или синове, или дъщери са изцелели и те са дали пари за църквите. И този мъж отговори, изцелението не се продава. Изцеленията не се продават. Запомнете го. В понеделник дойде един младеж, тук ли е? Неговата майка е изцелена от рак. Тя е дошла тук и свидетелствала. Аз съм забрал питано. И той казва, идвам да донеса известна сума, да дам Божието дело. Аз му казах, тук пари не събираме. Ако искаш, можеш да платиш тока на Болина Ливада. Дали казах му, ако иска да дойде да плати тока, защото за ноември е платен. Нали? 97 лева е тока за ноември. Декември ще бъде сигурно над 100. Но пари имаме, за да си платим тока. Вие знаете, че ние не събираме пари, не се занимаваме с десятъци, макар че минали път някакъв човек донесе. Вика, това ми е десятък, искам на вас да го дам. И аз не го предупредих. Но този десятък ще отиде за декември или за януари до тока. Нема проблем, но по принцип десятъци тук не се събират. Нито дискусия, нито десятък. Защото и церенията не се купуват и не се продават. Един сърдечен хирург от Стара Загора беше. В Света Екатерина болница. Не извикаха да отида там да се моля болен от рак. Баща му ме пресрещна на коридора и казва, аз съм офицер, полковник, комунист съм, ако Господ изцери сина ми, аз ще повярвам Бога. Няма викам да стане така. Не можеш да се пазариш, другарю полковник, с Господ. Ти трябва да повярваш в Бога, за да Господ да изцери. Не, ако Бог изцери сина ми, аз ще повярвам в Него. Към нема да стане. Така нема да стане. Отивам при Него, при болния. Искаш ли да се молиме за изцерението, ти искам. Много симпатичен, може би към 40 годишен хубав мъж, болен от рак. Вика, аз искам да се молиме, обаче аз искам да ти кажа, че аз имах един сън, че няма да бъда изцерен. И да се молиме, няма смисъл да се молим. Аз ще си премина, аз имам сън, че ще умра. Абе, човече, ако вярваш на този сън, не знам кой ти е дал съня, ако вярваш на съна, така ще стане. Както вярваш, така се получава. И му разказвам за този генерал, партизанин на фронта, вика, бехме на едно погребение и той ми каза, имам един въпрос, кажи въпроса. Бех на фронта и моя заместник командир дойде и казва, тая нощ ще ми убият, другаро командир, моля те да присъстваш на погребението ми и да утешиш съпругата ми. Абе, махай се от тук, отивай леге, бе, какво ще убият? Не, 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 искам да ми обещаеш. И понеже вика много настояваше, аз му казвам, добре, айде, ако тебе те убият, аз ще присъствам на твоето, ще присъствам на твоето. Ако мене ме убият, ти па присъствай на моето погребение. Отиди да легаш. И то отида да лега. И изведнъж вика, чувам глас. Човека не се срамува да каже, че е чул глас. Може да кажа, бе, той има слухова халюцинация. Тая нощ и ти ще бъдеш убит. Но аз застанах, вика, и казах така, няма да бъда убит, аз ще оцелея. И знаеш ли какво стана? Него го убих, аз оцелех. И ме пита защо? Ме въпрос на вяра. Въпрос на вяра. Ти си повярвал, че си заминеш и заминаваш. Ти вярваш, че ще оцелееш и оцеляваш. И така той е много добър сърдечен хирург. Ще отиде. Баща му вика, ще повярва. Идват две момчета, бизнесмени. Ако
Бог и цари майка, ние ще вземем големи суми за Божието дело. Момчета, Господ не е търговец. Господ не е търговец. Ние ще повярваме и ще вземем големи суми за Божието дело. Пазарлъци. Викам, няма да стане. Майка ти трябва да се покая и вие да се покаяте и тогава Господ ще и цари. И тогава Господ ще и цари. Но сега казвам това, защото не давайте такива обещания пред Бога. Господи, ако ми дадеш един кон, аз ще ти дам кокошка, какво беше там, ще ти пренеса в жертва кокошка. Единственото нещо, което Господ приема, е жертва на хвала. Новия завет няма никакви жертви, няма пари, няма богатства, има жертва на хвала. Защото ние сме свидетели на хората, които беха и царени от рак, пламени тук, дойде ли две години павлина да каже Бог ми цари от рак. Вместо да дойде и да каже и да принесе жертва на хвала, тя принесе жертва на хула. Ето, събрала се и с такива присмиватели и пламен е свидетел, когато е започнал да разказва битове против Бога. Болестта се върна и си замина. Какво иска го? Жертва на хвала. Да сме благодарни. Господи, благодаря ти. Разсъждавайте. Има една хубава песен, припомни си, що е теб сторил и ще видиш колко благ към теб е бил. Припомни си, когато си имаш проблеми, припомни си колко пъти те е спасявал, изцерявал, помагал ти, отговарял ти е на молитва. И тогава ще видиш, той е същия, той те чака само да благодариш, да не си забравял да благодариш. Затова и апостол Павел предупреждава за всички тия неща, които ще върхлетят върху Вселената и човеците, понеже не ги разбират, изопачават ги, изопачават писанията, за какво ги изопачават? За своя погибел. Защо? Защото не може да се изопачават писанията. Понеже имаме Господна, повтарям ги тия неща, тук дойдоха две сестри от Божия църква, и когато е имал Господна, минава там брата и казва: говорещи език? Не, няма. Говорещи език? Не, не може да вземеш, не може да участваш. Ние, вика, почнахме да събираме в един дом, почнахме да се молим, Господи, гледат ни като втора категория човеци, за това, че не говорим езици, за това, че мислят, че ние ще отидем в пада, защото не говорим. Викахме, молихме се, викахме, молихме се и проговорихме. И Господ ни дай да говорим на нови езици. Обаче се оскърбихме от Божия църква и отидохме в Баптистката църква. И пак дойде време за Господна трапеза. Минава брата и казва: ти говориш ли език? Ми говоря, да. А, не може. Ти говориш език, говоря, и на теб не може. И вика, какво да правим се? Какво да правим, брат Петре, сега сме дошли при вас. Заповядайте. Вярвате ли, че Исус е Син Божий? Вярваме. Че го е родила девицата Мария? Да. Че е умрал на Голгота на кръста за вашите грехове? Да. Че е възкръснал за вашето оправдание? Да. Вярвате ли? Вярваме. Това е условието. Това е условието. Отговарям на тия, които ме питат. Дали? Брат Петре, сутринта пих едно лекарство, една глътка вода. Пих едно кафе, пих едно това. В православната църква е така. Ако си пил вода или си ял нещо, не може да вземеш. Ама това е наредба на човеците, православните архиерей. Обаче тук пише в Библия. А след вечерята, Исус взема хляб. Какво е станало след вечерята? Ами те са на вечера. Те са на вечера. И казали им Исус: който е вечерал, няма да участва.
Това ли е най-важно? Добре, ако човек е в пост, отлично, чудесно, за пост, един, два, три дни. Обаче, това ли е най-важното? И защото лукавия точно това иска. Ти си пил вода, няма да участваш. Ти си пил кафе, няма да участваш. Защо? Защо той иска да не участва? Той иска да не си спомняме, нали? Излезнала е една голяма книга, в която е записано за това, че Господната трапеза на Тайната вечера е станала два дни преди Пасхата. И вече и моята сестра, и тя се е заразила от тази толкова дебела книга. И основата на тази книга е: знаете, че по тир два дни ще бъде Пасха и Син човечески ще бъде предаден на разпятие. И от този стих си вадат извод, че Пасхата е направена два дни преди, нали, Пасхата, която Исус, Тайната вечера, е направена два дни, и това се цитира тук. Същата глава, това е втори стих, същата глава, 17 стих от Матея, вижте какво пише. А в първия ден на празник безквасници пристъпиха учениците към Исуса и му рекоха: де искаш да приготвим да ядеш Пасхата? Де искаш? Първия ден. В Второзаконие, или беше не, в Левит, 7 глава, се описва как трябва да стане. В първия ден, когато се кол ягнето, народа започва да яде безквасен хляб. До сутринта, тая вечер, до сутринта всичко ще трябвало да се изяде, или пък да се изгори нога. Нищо квасно да не се намира в целия дом, защото и целия народ, защото оня, който яде квасно, ще бъде изтребен. Но за да се потвърди, хората са написали толкова дебела книга. И цитират точно този стих. И почват от този стих и казват: ето, Исус казва, след два дни ще бъде Пасха. Значи тогава Исус е отслужил. Обаче на 17 глава, 17 стих казва вече: в първия ден на безквасните хляб. Така че това е нашето убеждение, че Исус е ял безквасни хлябове. Защо? Защо иска да е ял квасен хляб? Защото ако е ял квасен хляб, в първия ден на безквасниците Исус не е еврей. Защото не може еврей в първия ден на безквасните хлябове да яде квас. А освен това Исус казва: не съм дошъл да наруша, да изпълня. Защото нито една чертичка, нито една йота от закона няма да премине, докато всичко не се изпълни. В кого ще се изпълни закона? В Исус Христос. Той дойде да изпълни закона. В Него се изпълняват и пророците, и закона. И всяко отклонение, всякакво отклонение, какво представлява? Лъжеучение. Всяко прибавяне и всяко отнемане от думите на тая книга, вижте какво пише. Ако някой отнеме нещо от думите на книгата, на това пророчество, Бог ще отнеме дела му от книгата на живота и от Светия град, от написаното в тая книга. И ако някой прибави нещо към тях, и аз свидетелствувам всеки му, който слуша пророческите думи на тая книга, ако някой прибави нещо към тях, нему Бог ще наложи поразите, за които е писано в тая книга. И така, скъпи брати и сестри, не прибавяйте и не отнемайте. Не прибавяйте, не отнемайте, не се съгласявате да ви проповядват прибавени и отнети неща от писанието, защото ще дойде време, когато ще гори деня като огън и ние трябва да бъдем в изправност пред Бога и да правим това, което сме убедени, че трябва да го правим. Говорихме, брат Димитър ще каже нещо също,
по въпроса за символите, не може да има символи. Няма символи при Исус. Те казват, да, но още Исус не беше разпънат на кръста. Как така? Виното ще стане на кръв. Еми така, става на кръв. Той го прави да стане на кръв. Той направи хлябовете и нахрани с 5 хляба и 2 риби, 5000 мъже и още толкова жени, или може би двойно повече жени и още деца, ако е имало там. Така че един град от 15 000 души ги нахрани с 5 хляба и 2 риби. Как стана това? Не знам. Много вярвам. Вие вярвате ли, че Исус ги е нахранил? Да. Вярвате ли, че това, което Той казва, аз съм хляба на живота истина? Да. Че Той е хляб. И че Той ги нахрани. Аз го вярвам. Затова вярвам, че хляба е безквасен и че когато ядем този хляб, ядем Неговото тяло. И когато пиеме това вино, пиеме Неговата кръв. Така е вярвал Мартин Лютер, Цвингли, Калвин и всички основатели на протестантството, за разлика от днешните пастири и учители, които лъжат народа и казват, ние ядеме символи. Ние пиеме символи. Пийте си символи. Ние обаче пиеме кръвта на Исус. И който пие от тая кръв, да знае, че недостоен, който не вярваш, който вчера е ходил на врачка или гледачка, яде и пие своето осъждение и своето наказание. А не може от символи да получиш наказание. От символи не може да получиш наказание. И затова, ония, които пристъпват, пристъпайте със страх и трепет, че взимаме Неговото тяло и пиеме Неговата кръв, за да имаме общение с Него и да бъдем едно с Него. Да бъдем едно с нашия Господ и Спасител. Сега ще се молим отново да се молим за тая жена. Господ да я защити. Сестра Ваня, там има и други сестри, която беше тук, на това място. Знаете, молихме се, имаше голямо помазание, рака е изчезнал, но за пълна победа и да не се огъне, да отиде на химиотерапия или да не се огъне и да почне да пие от тия пирамидални води, не знам какви води. Моля ви се, това е окултизъм. Панчо е прав, не е ли окултизъм? Окултизъм е! Окултизъм е! Не се залъгвайте! Живи води, пирамидални води, лечебни води, не знам какви води. Има лечебни води. Ей, тук около София има минерални води, които може да ги използват. Пийте ги, няма проблем. Обаче с такива махала там и с такива електроди не се хващайте на тия бъдите. Брат Сашо от Горна Ораховица иска да каже няколко думи. Брат, десто искам да благодаря на Господа. Дълго време съм говорихме за подходя в другая живота. Ето, т.е. у мен вече за четвърти път е властменца, така се казва. Да поясня, че така се общуваме, идваме на църква заедно, не сме се годили, не сме се женили, както така разбрах се за работа. Аз миналия път казах и така. Да, но... Изпревари. Напред в молитвата до победа и да не отстъпваме, защото трудни времена са и това е проблем и престанна. И ние се радваме и макар и по-често идваме за Господна трапеза и така се насърчаваме и така се молим с нея да продължаваме напред. И благодаря на всички вас за молитвената подкрепа и вярвам, че ще продължава така да ни подкрепяте и следващия път да стане да благодаря и да ви зарадвам. Има ли друг някой да прослави Бога? Thank you.
разпис. А. Казвам го като мнение. Говорене на вода. Там тия работи, това е окултно. Обаче електроди в водата не е окултно, брат Петър. Това е чисто физико-химически процес. Става електролиза. Отделя се водород. Така. По този начин водата... Става, лекува рак. Не, не, брат Петър. Става пречистена вода с... Тя е специална машина, има и... ще прегледаме още в интернет, ще го прегледам това нещо. Там нищо не пише за говорене. Това се... В света се... и прочистват водата, защото водата е много замърсена. По електрохимичен път тя става чиста. Да. Но никакво говорене, никакви окултни работи. А ако при това вече прибавят говорене, тогава вече става окултно. Но това, което с електроните, е чисто физико-химически процес. Това е, което съм го прочел и го споделям. И споделяш ли на тази жена да го да, да пие, за да оздравее от рак? Не да оздравее от рак. Може само да пие чиста вода, ако иска. Ако иска. Рака не се лекува с тия рак. Е, да, ама професора и казват, че така ще бъде и царена. Тогава... Е, и това кое е това? Какво е? Кажи. Точно във връзка с този въпрос, целта е да се отнеме славата на Бога и да се превърли на човека. Разбира се! Това е целата. Това е целта. Понеже Господ е царил и сега тя се пие от тази причина и оп, оздравяла от рак. Защо? Защото този професор е казал и този професор се продава машинки. Такива с електроди и се трупа пари. Не е само той. Искам да ви кажа. Бог нема, аз си казах, ако почнеш да пиеш тази вода и прославяш този професор, направо ще умреш. Защото Господ не ме да си даде славата. Само ако се молим за една жена болна от рак на белия дроб. И Бог и цари. Беше пред зимата. Такава жега нещо, като че ли хладна огън в дома. И там се радват хората. Радват се. Отивам в църквата и тя се радва. И след два месеца тази жена почина. Викам, какво стана бе? Мисля и вика, я закарал в Пловдив, при някакъв Спартак, доктор Спартак Хаджийски, да ме чуе този доктор Спартак Хаджийски, който лекувал рак, ами тя нали и царена. Ама не, ама той им бил някакви инжекции и за всеки случай, нали, да я доицери. И стана въпрос, Господ разкри това нещо пред Народното събрание, аз слушах Народното събрание, го изобличаваха това доктор Хаджийски. Обира парите на хората, а им бие дестилирана вода. И от дестилираната вода той ми стане малко по-добре. И болните викат, много, много съм добре. Нали? Той бил дестилирана вода. И станаха, го изобличиха в Народното събрание. И поискаха там някакви лекари да му се отнеме правото да не лъже хората и да не ги убира. Но, защо тази жена умря? Защото след като и биеха тази дестилирана вода, сина и започна да говори, че доктор Хаджийски я изцерил. Господ няма да даде славата си на никого. Славата му единствено негова. И сега, ако Ваня иска да живее, да не се срамува и да не се страхува да казва Господ ме цари. Почни да слави тия машинки, Господ се оттегля. Господ автоматически се оттегля. Същия случай с Савка Шипко. 10 години след изцерението и от рак на белия дроб, отиваме с сестрани, покани ги 10 години да ни почерпи. Помнят, че служи кекси, кафе, почерпени, докторите от правителството на болница, професорите, клатат глави, стават и чудеса, стават и чудеса, стават и чудеса. И излизаме на вратата, мен изобщо аз не съм била болна от рак. Аз изобщо не съм била болна от рак. И сестра ми в това, на третия етаж живеят, още в асансьора, вика, не може двете да са верни. Не може да е верно, че Бог е изцелил от рак и изобщо не е била болна от рак. След два дни се обажда нейната помощничка.
Брат Петре, молете си за Савка, защото рака се е върнал. Рака се е върнал. И аз идвам тук и предлагам, и казвам, брате и сестри, след 10 години, здрава права, сега отново рака се е върнал. Да се молим за Савка Шипкова. Мъжа и командваше ракетни войски на България. Сестра ми седеше там, дето е Влад. И така да. Късно е, с нощ е починал. Късно е. Не може да се открадне славата на Бога. Митра, тумор в главата. Отиваме. Мъжа и работи в Министерство на отбраната. Дъщера и работи в Министерство на образование. Провали всекакви видове не може. Тумора е дълбоко в мозъка, не може да се оперира. Некви лекарства от Австрия, некъв българин произвеждал, лекувал рак, не знам кой, не знам какви, нищо. Отиваме, тя се опита да стане от фотела и се стропори на земята. Не може да пази равновесие. Нейната, тук ли е нейната племеничка, идваше тук, тук нейния да, сина идва понекога при нас. И нейната племеничка висува, брат Петре, Леля е станала и се разхожда из стаята. След една се, брат Петре, сестра ми, па Леля ми е на вилата. Там ходи и се разхожда. Още една седмица, оп, дойде Леля и тук с дъщеря, стана. Стана и свиде там седи. Викам, какво стана? Отидахме на контролен преглед. Професора ми пита, кой изцери майката? Ами, докторе, ако ти кажа, може да се присмееш, да похулиш и да пострадаш. Абе, как ще се присмея, бе? Абе, аз знам какво е. Ето, тук има документи, бе. Всичко е на лице, бе. Как ще се присмея на това изцерение? Молихме се на Бога и Бог изцери. Е, не се очудвам. Друг не може да го направи. И, какво става? И след две седмици ще има конгрес на онколозите във Варна. Във Варна. Да не е и тоя онколог, дето я предложи тази машинка да пие от тая вода и да е цари от рак. Ще я заведеме да видят, че стават и чудеса. След две седмици се обажда нейната племеница. Брат Петре, Леля почина. Какво стана, бе? Ами служили се, вика, на химиотерапия и там на химиотерапията е починал. Е това ви говоря за тая Митра. Какво са решили докторите? Да я сложат на химиотерапия, да отидат там във Варна и да си припишат заслугите, че те са яйцерини. Да, ама не. Господ не позволява. Така и оня Хаджийски, да им бие една инжекция с дистилирана вода и изцерена от рак на белия. Как ще стане тази работа? Как ще стане? Затова ви казвам, ако Бог те е изцерил, не се съгласявай с никакви химиотерапии, с никакви билки, с никакви специални води и така нататък. А че можете, както казва брат Христо, да си филтрирате водата, това е отделен въпрос. Но не вярвайте, че тази вода ще ви изцери от рак. Запомнете го това, 100 пъти го повтарям. Рака е демон. Той не излиза нито от билка, нито от лекарство, от нищо. Некой си намерил билка там в Перу, в некой кратер, кратер на вулкан, пораснала някаква билка и тая билка лекувала сега рак. Не го вярвайте. Ние сме свидетели. Пламен помни при Павлина. И Марина, и Марина. И Марина. И Марин. Марина от Франция. Марина. Марина, Марина, наросен жена му. Наросен жена му. Вижте, идва на Павлина мъжа, когато с това, с филтрирана газ. И той влиза при нея. Ама крие гъста тук, за да види, да отиде. Казала им, ако пиеш филтрирана газ, рака загива и край. И си и царен.
И в момента, когато влиза на вратата, не знам дали помниш, тя вика, почнах да повръщам и ще се изкъсам. Какво носиш, бе? Филтриран газ. Ако можеш с филтриран газ да лекуват рак, раковата болница щеха да напълнат тази. Не дейте ги слушат тия боклуци или си тровете живота. Лекува Господ Бог, праща Святия Дух, бързва демона на рака, изгонва го от тялото и човека почва да се възстановява. Това е изцерение. Ние ще се молим за Ваня, Господ да я опази от такива учители. За съжаление, казва всичките ми роднини, отивай на химиотерапия, отивай. Само баща ми казал, оставете я на мира, бе. А тя е чула. Отидеш ти на химиотерапия, ще умреш. Ето, казвам го там. Тя го е чула вътре в себе си. Отидеш ти на химиотерапия, ще умреш. Ние не можем да кажем, не отивайте, защото не е наша работа. Ние с тази работа не се занимаваме, нито разбираме от химиотерапии, но брат Христо познава Митко Тотото. Нали? Ето, виждате ли, хората искат да им направим мирен договор без тия примери. Да, тия примери да се махнат от мирния договор. А ето го сега с Ваня същата работа. Иска да я уморят. Иска да я закарат на химиотерапия, да я ликвидират. И аз му казвам, и Димчо му казва, абе не отивай там на тази химиотерапия, ще те уморят бе човек. А сина му стои така отстрани. Е, вие добре го насърчихте, моя баща. Добре го насърчихте. Не го насърчаваме, а го предупреждаваме. Предупреждаваме го. Жена му заболе кръка. Димитър не отива и на химиотерапия. Не. Аз имам доверие на лекари. Отиде на химиотерапия. Ние си отидахме и след 3 дена сина му се уважи. Чичо Петре, какво Пепи? И той Петър си. Татко почина. Кога? На химиотерапията. Мой колега, заедно сме работили. На химиотерапията е умрал. Не отивай! Отива. Е, това е. Всеки сам решава. Всеки сам решава. И сега я натискат, Ваня, ако му е, да я качат там на химиотерапията и да я видят смета. И затова ние ще се молим, Господ да й даде сили. Павлов, тук ли? Красимир Павлов. Защото е казал на Димче, че може да дойде. Идва дома у нас, пребледнел, почернел, седна на стола, измъчен и казва, много съм зле, моля ти се, може и да легна на леглото. Викам, легай. Легла на леглото и там като лежи, по мирния договор. Отричам се от това, от това, от това, това правили, правих, това правили, това правили, да, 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 да. Отричам се, отричам се, отричам. Отричам. Айде да се помолим. Помолих се. И той стана. Болките изчезнаха. Болките изчезнаха. На другия ден е на работа. Отива на работа, но историята е такава. Но Димчо му казва, трябва да дойдем у вас да видим, ако имаш богохулни книги, да ги свърлиш, защото за това си болен. Добре, елате. Един куп книги натрупахме. Дан Браун. Запомнете го това, Дан Браун. Антихрист, богохулник. И това е в домовете на християните. Антихрист, богохулник. Сватбата на Исус Христос с Мария Магдалена. Може и това да седи в домовете на християни, новородени, кръстени, с претенции и като отворим Библията. Събрахме ние две чанти, жена му пристига и книгите няма да ги пипат. И се полуши. Взимат го в раковата болница и казват на шефа му, остават му най-много 10 дни.
а на негово име се води един бус, автобус там на фирма. И шефа му взима, какъв беше това за... да прехвърлят автобуса. Нали, там някакъв адвокат, да прехвърлят автобуса, да си върне автобуса на фирмата, защото след 10 човека умира, нали, и той ще се разправя. И Димчо ми казва, вече не може да ходи, лази. Лази, влошил се, книгите стоят. Отиваме ние там и му казвам, Красимире, разреши на Димчо и на твоите колеги да влезат там и да изгорят книгите. Да вземат и изгорят, ако искаш да живееш. И Димчо му казва, ако не изгориш книгите, ще умреш. А той вика, ти ме проклинаш, ти ме кълнеш да умра. Не те проклинам, аз те предупреждавам. Ако не изгориш книгите, предупреждавам те, ще умреш. Разреши ли ние да отидем да ги вземем и да ги изгорим? Отиват с брат Евгений, намират книгите, изгарят ги, днеска е на работа. Днеска е на работа. Само че Димчо ми каза, джоба му видех цигари. Нали, ако пуши, това си е негова работа. Ние не го осъждаме, но се молиме Бог да го освободи от цигарите. Няма проблем. А аз ми дах едно видение, като се молих за него, че до книгите стои един грамаден, около 3 метра, железен човек с железни плочи на главата и го чака. Чака го, за да го удари и да го ликвидира. И сега ние предупреждаваме брат Димитър, колко пъти го, не внасяйте никаква мерзост в домовете си, за да не станете, да попаднете под заклятие. Защото това го има в Второзаконие, има го в Левит, има го в Исус Навин. Когато паднаха стените, не взимайте нищо от заклетото. И вие знаете какво стана. Взема там един златна плочка и някакви дрехи и почна цялата армия да губи войната от заклетото. Разберете го, Господ е ревнив. Има ли тази книга в дома ви, свърлете, няма да имате никакви успехи. Господ го няма във вашия дом. Разберете го, очистете дома си. Ето, ето, влиза. Бойка малката ще ви каже. Ама какво да правя? Една по една ми ги нося, аз да ги проверявам. Не ви ги носете на мене, нямам време. Моля ви се. Да ги чета, да ги проверявам, дали се захвърлят. Дали се захвърлят? Не ми ги носете. Разбрахте ли ме? Не може нашия Господ да има нещо против Него, да има нещо да го безчести, да го хули и то ти седи в библиотек, ти го търпиш. Да, ама той е голем писател, голем едикър си. Освен това, повтарам, сестра ми, много се повтараш. Ще се повтарам, защото аз знам, че мисля, че и учителите така повтарат да им се рабие в главата. Писателите, Джек Лондон, Хемингуей, Шолоков, Пеньо Пене, Беселин Андреев, Маяковски, Есенин, Блок, всичките тия писатели са се само убили. И в тия писатели има дух на самоубийство. И те седат в библиотеките ви. И вие се радвате. И той дух, който изтребил тия писатели, и те са се самоубили, ще дойде и при вас. Извикаха ме да се молиме за един внук на един пастир. Иска да се самоубие. Крият ножовете, крият вилици, крият това. Иска да се самоубие. Внука на пастир. Защо? Ами защото той е човек, който учи висше образование и казва, тия книги ми трябват. И щом ти трябват? Щом ти трябват? Ние си тръгваме. И той не се самоуби, но братовчет му се самоуби. Самоуби се братовчет му, самоуби се баща му.
на Братовчетно, а той беше дякон в една църква. Защото си мислят и си играят с огън. Играят си с огън и внасят в домовете си мерзости. Мерзости, които са подзаклети, които са заклети. Молитва за сестра от провинцията за пълно изцеление и благословение на дома й. Амин. Благодаря на Господ, че не ме блъсна кола по моя вина. Брат Ядин, значи за малко е щела да го удари колата. Не минавайте на червено. Не минавайте на червено. Онди ден един приятел там на бащата на нас страха. Баща му е казал, не минавай на червено. На мен ми се смеят. Нали? В фирмия договор съм писал. Спазваме правилата за движение по улицата и пътищата от водачи на моторни превозни средства и като пешеходци. И се смеят. Един пастир там се смее. Абе, какво занимава с хората с тези глупости? И вика и още нещо. Си писал, вика, тук в книгата там, че това е грях. Човек, който има куче, което е хапе и вол, който е бодлив, отговаря, ако кучето разкъса и както стана, имаше разкъсано момиче, знаете, нали? И той вика, ми какво е виновен човека заради кучето? Заради вола, вика. Ама пише го в Библията, бе, човек. Бе, ти си пастир, бе. Ако някой знае, че вола му е бодлив и не го пази, той промуши някой човек и умре, той ще отговаря. А викам, ти като удариш някой, не дай си Боже, но удариш с колата някой човек и го отрепиш. Колата ли ти е виновна или ти си виновен? Е, ама колата е друго, аз я управлявам. Еми ще управляваш и вола. За покаяние на моите синове и техните семейства, само че името не знам, но няма значение. Имам рак злокачествен на гърдата. Подкрепете ме в молнита и за моите синове. Борис, Боян, за покаяни. Благодаря. Весела Михайлова. Весела Михайлова, къде е? Тук ли? Нема я. Ви сега, трябва да я посетиме, Весела Михайлова. И въобще, човек, който има рак, трябва да се срещнем с него, да поговорим малко, да попитаме нещо. И човека, ако си признае, получава и изцеление от рак. Ние сме свидетели нали, тази година, може би повече от 10 души, които Бог ги изцели. Но трябва да бъдат абсолютно искрени. Абсолютно искрени. И тогава Господ върши чудеса. За дете на Роси и на Иван, на Донка и Николай, на Михаела и Иво. Дойдоха на Точна гара едно семейство. Трябваше, нали, молихме се за тях, но трябва за тия хора също да се поговори. Не става така, разберете ме, българци. Да се молим един човек е болен от рак, еди къде си Бог да го изцери. Не се получава. Губи ми си време. Трябва да се срещнем с тия хора. И да ги питам. Жената, мъжа, ти клела ли си некоя жена да няма деца? Клела съм. Еми, затова нямаш деца. Сега трябва да се покажеш и да кажеш, съжалявам. Нали, изповядам греха си. На мъжа, ти заявявал ли си некъде на публично место, че ти не искаш да имаш деца? Заявявал съм. Еми, затова нямаш деца. Затова покай си сега и кажи, Господи, отричам се от думите си. Отричам се от думите.
Трябва да се поговори с тия хора. Давате бележки, трупате бележки и резултата нула. Резултата от тия бележки е нула, разбелете ми. Човек болен от рак е извършил смъртен грях. Човек болен от рак е извършил смъртен грях. И този смъртен грях не се прощава. Сега, съжалявам, че го казвам, но при Благовест Белев, говорят там пастири, казват, няма смъртен грех. Всички грехове са за смърт. Няма не смъртен грех. Така ли е, брат ми? Има ли смърт? Пиши словото. Той човек пише. Заслужава... Море. Библията, където пише, той човек заслужава смърт, е смъртен грех. Е смъртен грех, разберете ми. 50-те християни са си измислили само три смъртни грехове. А те са 300 сигурно. Само три греха. Хула против Святия Дух, самоубийство и не знам, сигурно хула на пастира, нещо такова. Нали? А православната църква 8 смъртни грехове. Нема 8, бе, това е всеки грех, в който пише заслужава смърт, този грех е за смърт. Проклятията, 27 глава от Второзаконие, да бъде проклет, той който извърши това. Това също са смъртни грехове. Апостол Йоан казва, ако някой види брат си, че съгрешава, нека се моли, Бог ще му даде живот. Но на оня, който съгрешава, не смъртно. Не казвам да се моли за той, който извършва смъртни грехове. Не казвам какво трябва да направи той, който върши смъртни грехове. Той трябва да изповяда греха си. Да изповяда греха си. Това казва апостол Яков. Изповядайте греховете си един други му и молете се един за други и ще бъдете изцерени. И това ние правим и това се получава с тия изцерени от рак, които изповядаха греховете си и Господ ги изцери. Изповядаха, признаха си греховете и Господ ги изцери. А ние давай сега, моя комшия е болен от рак и аз съм го правил. Моя съсед на нашия вход болен от рак и аз го давах тук бележка да се молим и аз се моля. И отивам при него и му носа една дреха и той вика, пешо, аз не вярвам в никакъв Господ. И аз си прибрах дреха. И след 3 дена умрях. Какво да го правя? Аз не вярвам в никакъв Господ. И си отиде човек. Затова разберете ме, човек, който е болен от някакво тежко заболяване, трябва да поговорим. Нема страшно, бе. Нема страшно от това да изпадаш греховете си ми. Освобождаваш се, настава радост в душата ти, като си признаеш греха. Настава радост в душата ти. Освен това, има нещо друго, което аз съм ми казал. Когато един човек дойде при мене и изповяда гнусни грехове, да ви кажа какви гнусни грехове, вършил е секс с животни, как се казва, скотоложство. И мен ми става жал за този човек. И той се свил и се обикам, не бой се, Бог те обича. Било е. От днеска натам не го правиш, не го правя, ама това ми тежи на главата. Ами правих секса с еди, кой си? Запомнете го това, повтарям го. Не е писано в в неканоническата Библия, но там е записано. Исус син Сирахов, който осквернява чужда постеля, попада под страшно проклятие. Който осквернява чужда постеля. Какво е това? Прелюбодейство. И хората си мислят, че това е ми, той Бог е много милостив. Той е милостив. Ама проклятието върви върху потомството. Върху потомството. Нали? И там описва какво ще се случи с детето му, с внучето му и така нататък. И той ще пищи и ще казва, Господи, ама нали, ето защо си тък. И затова това трябва да кажеш. И когато кажеш, правил ли си секс с семейна жена? Правил съм. Господ ти прощава. Съжалявам, Господ. Не съм знал, че е толкова голем град.
прави ли секс с семейен мъж? Прави. Съжалявам. Прощавай ми, Господ. Милост, Господ. И Господ ти прощава. И те изцерява. Прави ли си? Не съм. Умираш. Умираш, ако излъжиш. Умираш. Това е истината. Моля църквата да се помоли за мен, тъй като кашлям от месец и поддържам температура, въпреки лечението с антибиотици. Бог да ни прости греховете и да се смили над сестра Елия. А Антонио? Добре си. Добре. А Теодор? Добре. И той е добре. Само за сестра Елия. Брата и сестри, да се молим на Бога за учителя Тончо, за духовни, здравословни, материални благословения. Бог да му помага да съчетава служебните си ангажименти с служението в църквата. Благодаря ти, Боже, сестра Верка. Ще се молим за Тончо. Отказа ли се да става директор? Слушам го един пастир. Мечтайте, брати и сестри, мечтайте да станете министри, мечтайте да станете президенти, мечтайте, брати и сестри. Сега и Тончо иска да става директор и си има много проблеми. Нека Бог да го благослови. И в църквата, дай Боже, нали, да видим и министър-председателя тук на първия ред, да видим и министри наседали, нали, да се покаят. Ама, мечтайте, то не става така с мечтане. Брати и сестри, благодаря на всички, които се молеха за внук ми Димитър. Прибра се жив и здрав. Бъдете благословени, сестра Динка. Ми жив и здрав, разбира се. Господ е пратил ангелите си да го пазят. Нека се молим и за сестра Лиляна. Бог да й цари кистите на черния и дроб. Да ги очисти, сестра Лиляна, сестра от църквата. Да подкрепим в молита сестра Русица за изцеление от вируса, сестра от църквата. На Йонка, да. Майка. Втори вирус няма. Абе, някакъв вирус има и Патриков ми се оплака. Тук ли е Патриков? Ще го видим. Нема температура, а отпадналост. А тук целият, нали, хронопровод, трахеята, болки. Разни вируси има. Панчо знае как се лекуват. С глад. Глад, пост. Пост и молитва. Молитва за Марина срещу правене на магии от силите на мрака, шум в главата, ускорен пулс, опресия, проблеми с жлъчния мехур. Защото за Бога няма нищо невъзможно. Също и натрапчиви мисли. Сега, за тая сестра, Марина, Бог да я благослови, но да се огледа дали няма нещо окултно около нея, щом има натрапчиви мисли. Тия натрапчиви мисли може да са причина от окултни грехове. Моля те, Господи Исусе Христе, помогни на моя баща Илия и моята майка Йоланта да се смирят истински и по мирния договор, да се изповядат, да получат изцеление и освобождението си от демонични сили и опресия. Смили се на тях, Господи, и цари в очите, в слуха, в сърцата, ставите в ритарните пътища и равновесие. Благодаря ти, Господи, и се за всичко, което правиш за нас. Амин. Брат Веско. От брат Веско. Ивана от Смядово, рак на дебелото черво.
Сестрата Менушка е в болницата, в военната болница, ще молим и за нея. И тя в същата стая, може би, и се обади да се молим и за тази Ивана от Смядово, рак на дебелото черво, но тя трябва да й даде мирния договор, да се прегледа по мирния договор, да се види къде е съгрешавала, защото аз пак ви казвам, че ама да стане рак на дебелото черво, ако не се изповядат греховете. Трябва да си изповядаме греховете, да си признаваме греха и тогава нещата се оправят. Брати и сестри, моля, молете се за съпруга ми Станислав и синовете ми Петър и Огнян. Господ да ги помилва и да помилва. Благодаря, сестра Мария. Да се молим и за всички тия люди. Имате думата вие. Кажи, Панчо. Предлагам сестра Павлина, която беше с чупен крак, обади ми се с нощи. Беше радостна, щастлива от миналите празници. Моли се за нас, моли се за църквата. Желая всичко най-добро за всеки един. Да се молим за нейното пълно изцерение и за проблема с дъщеря и която живее с нас на семейни начала. Благодаря на Бога. Давай. Искам да кажа, понеже някой може да ме познава от концепцията, аз се казвам Стилян, който ме познава. Преди нова година звънах на баба ми, дядо ми, на майка ми, която има този век в Испания, тя живее 30 години там. И баба ми и дядо ми лъжат с години, нямам на майка ми телефон, така и така. За телефона на майка ми става въпрос. И баба ми вика, нямам това. Аз пожелах да ги псувам, казах, че ги убия, защото тя майка ми като ме зареза преди 27-8 години, ме в психиатрия, аз прибавам ми и пред дядо ми. И после баща ми ме взе, той ме изостави, втората му жена почина. И така, минават си годините, аз на празници, две стях, знаете сега, примерно, като имате родини, майка и баща, примерно на хубавите празници да сте с тях, не за материални, за ядене, за пиене, просто другите хора, примерно, как се радват, аз съм там, не знам, Господ да иска да ми даде малко смирение и разум, защото не е много леко трябва. Ами, Господ... Ще ги убия майка ми и той мъж ще ги ликвидирам всички. Нека Господ да ми даде малко смирение, защото... Амин. Много лошо неща съм видял от Господ чува, той е на всеки. В улици, в домове за сираци, съм правил и какви ги неща. Нека Господ ме опазил и по улици съм живял. И така. На минус 20 градуса съм оцелял в една барака в захарна фабрика в Макалата. И помогнах един брат, който един брат тук Методи. Който може да помага. Който помогна на семейство, един брат, който почина. Няма да го споменавам. И така. Добре. Молете се Господ да ми дава разум и смирение. Милост Господ. Има Бога избрани за мъченици. Ти ще си приемеш това от Бога и ще се можеш Бог да ти проси. Аз го знам колко ти грешки да правя. Искам то от веднъж ще става, но става лека последък, стъпало по стъпало, да влизам от тези рябъци. Сестра Кинка, ти имаш ли адреса там на Данчо? А? Защото той се обади сега пак преди малко. Нали, тя беше направила един колет, прати му там, но го върнаха. Защото в затвора не приемат колети. И ако може някой да му изпрати някой лев, казва Господ, в затвора бех, не ме посетихте. Нали, ние не може да го посетим, но някой да му изпрати за нова година на затворник. Лошото е, че такива хора идват между нас, хитруват, лъжат, мажат, нали, идват от името на там някакъв пастир по затворите. И сме свидетели такива, нали, времето на брат Димитър му каза, брат, ти ми каза да ми дадеш пари. Който има на сърце сестра Гинка, да видиме къде е адреса, може да пратите, може една малка сумичка да му пратя на момчето там, 10 лева, 5 лева, 10, 15 лева,
все пак, не знам, ако ги дава за цигари, тогава вече става лошо. Добре, друг има ли да предава? Кажи, сестра Цецка е излезнала от болницата, да се молим за нея, Господе и цари. Кръста. Кво? Кръста, кръста. Да. Друг? Искаш ли да кажеш две думи? Ще кажа. Ела тук, ела тук. Здравейте. Половин година бях в хематологията в раковата болница Дърминца с диагноза лимфом. И бях много зле с температури, с повръщания. Докторите ме бяха отписали. Бяха казали на жена ми, че най-вероятно ще си отида от този свят. И жена ми, това става без аз да го знам. И жена ми казала на доктора, как ще си ходи? Аз вярвам Господ, той няма да си ходи. Той си остава тук. И излезнал съм от, може би, месец и половина вече от болницата и се чувствам добре. Чувствам се добре, слава на Бога. Молил се брат Петър за мен и други хора са се молили на службите на Сошна гара. Славата е на Господ. Слава на Господ за всичко. За всичко. И молбата ми е пак да се помолим за утвърждаване на изцелението. За пълно изцеление. Да, съвършено очите. Да, пълно и съвършено изцеление. Добре дошъл. Добре. Бог да те благослови. И вас. Помнате, като дойде на какво да рече беше? Не може да говоря. Не може да хода. Не може да говори, не може да ходи. Ето. Това прави Господ. Жив ли е Господ? Жив е. Жив е. Да не мисля, че аз съм го направил или Димчо или някой друг. Господ го прави. Господ го вдигна. Който повярва, ето резултата. Който не вярва и се присмива, присмивателите, няма да стане. Няма да стане. И не разчитайте, че той или он, или някой си велик евангелизатор трябва да дойде, за да Господ да го чуе. Това, което казваме ние за себе си, сме негодни слуги на Господ. Това съм аз, това е Димчо, това сме всички ние, негодни слуги на Господ. Защо? Защо така казва Господ? А вижте какво се получава. Велик лечител, велик евангелизатор, велик некакъв. Бегайте от великите. Идете при смирените, защото Господ е там, при смирените. Бог е далече от горделиви. Не се заблуждавай. Но ние се радваме, както за него, така и за сестра Ваня, така и за другите. Ами радваме се, това е нашата радост. А освен това, когато се молим, ние усещаме Божията радост в себе си. И затова ви казвам, когато се моля за един, ама много грешен човек, ама извършил гнусни грехове, и като се помоля за него, такава радост ме изпълва, че този човек Бог го спасява. Точно този човек Бог го изважда от кълта и го прави ново творение. А когато некой лъже и го питаме прави ли това и той лъже и вика не е верно, мен се надига гняв. И това е гнева на Святия Дух. Защото той лъже в присъствие на Святия Дух, че не го е направил. Абе, направи го, бе. Спъднах се, бе. Абе, паднах, бе. Паднах, бе. Паднах. Човек си, може да спънеш, може да паднеш. Съблазних се. Съблазних ме. Но не обвинявай другия. Не казва една мръстица ме съблазни, един мръстик ме съблазни. Защото ще изведеш шамара. Защо съблазни? Другия ли е виновен? Другия ли е виновен? И съжалявам, молехме се дълго време за една жена болна. Не знам брат Димитър дали я помни. Идваше една мадама, красавица с бутуши, идваше. Немай царен, немай царен, немай царен. И аз се извиках на двора, първа евангелска, викам. Имам само един въпрос. Изневеряваш ли на мъжа ти? Да. Защо? Защото ме би и не ми дава да хода на църква. Виновна ли си, че изнавя? Не, не съм виновна. Няма да бъде царя. Няма да бъде царя. Господ иска да кажа, виновен съм, виновна съм, виновен съм.
Това е. Как ще те помилва цара, като отидеш при него и аз не съм виновен, Ваше Величество? И щом не си виновен, отивай си. Виновен съм. Добре, сега ще се молим, ако има друг някой да предложи някоя нужда. Брат Петре? Да. Абе, аз он един се помолих, викам Боже, толкова време не е валяло дъжд и пак спусни малко сняг. Малко сняг, ма сега викам много малко заваля сняг и повече. Благодаря на Бога за снега. Молих се да завали сняг и валя сняг. Абе, аз много не те чувам, аз ти не чувам малко, ама не разбрах за какво. Молих се за сняг, молих се за сняг, за дъж. Молих се за сняг, да дойде. Аз се валя сняг, ма. Еми ето сняг, ама е малко. Да се молим, Господ да ги помилва, но аз това, аз съм го казал и съм го забравил. Обаче, Димчо ми казва, ти го каза. Още в началото на годината. Перник и Дивотино ще бъдат наказани. И няма да ги помилвам. Знаете ли защо? За кукери. Недейте става съучастник с тия езически простоти. Айде сега с рогата и чановете да си докарат вода. А има още нещо. В Перник има голяма църква на Свети Илия. Да. И тая църква е полуразрушена. И брат Стоил отива там в тая църква и удра камбана. И се събира народа. И той почва да им говори. Хора, занемарили сте църквата на пророк Илия. Знаете ли какви беха събитията тогава? Тогава народът тръгна като вас по кукерите и Господ наказа този народ с 3 години и половина суша. Покайте се и се обърнете и си ремонтирайте църквата. Това беше по време на комунизма. И той и това дом ми разправя. Арестуваха ме. И ме пита шефа там на районното управление. Абе ти кой си бе? И каза съм християнин, еди кой си, еди къс. Абе ти знаеш ли, вика, че тук имаше един поп като тебе и той удари камбаната, вика, на Свети Илия там църквата и после скоропостижно, вика, си почина човек. И ти ли искаш да го последваш? Къде си тръгнал? И Стоил му отговорил, всички ще измрем, вие няма да останете, всички до един. Така че той поп, който сте го убили, той е при Бога, може и мен да ми убият. А ти какво искаш от народната власт? Искам, вика, да емигрирам за Съединените щати. Оле, вика, като рипна от стола, като се развига, ти ли бе, ти ще емигрираш за Съединените щати. Моля се на Бога и Бог ще нареди да отида в Съединените щати. Кракът ти няма да излезе и няма да стъпи там от кланица да излезе. Обаче минаха много години, дойде демокрацията и брат Стоил замина за Съединените щати. Изпълни му се желание, искам да отида в Съединените щати. Църквата Свети Илия пустее там и перничани да си я построят, да си я направят и да си четат историята на пророк Илия. Какво е станало в Израел? Какво са правили те там? Техните кукери се казваха Ваали и Ашери. Ваали и Ашери. И вие мислите, че това кукерите е нещо, няма нищо общо с Ваалите. Ама то е с Ваалите. Защото ние чуваме по телевизията, ще има фестивал. То има. Фестивал. Фестивал на кукерите. Точно на валите. Точно на валите. И това е да се опомнат и тия чанове да вземат да си ги дадат на овчарите
и да не плашат децата и хората с тези глупости. Това е. Ние ще се молиме, сестро, за дъжд. Обаче аз това чух, това ви казвам. Перник и Дивотино ще бъдат наказани с тия езически простоти. Ще бъдат наказани. А ако искат, да си продължават. Добре, друг некой. Сестра Мария. Във връзка с това, което казваш, не само Перник и Дивотино, ами цялата околия. Всички, всяка година на 20 януари се провеждат такъв фестивал в Перник, Пугерски. От цяла България се събират там. Събират в Перник. И да се предложа моята нужда. Бог да ме освободи от това, че добрите където постоянно ме притеснява. Не ме наши, а ме притеснява, неприятно ми е. Обещах ти, обаче и аз нещо стана на 1 януари. Не е удар, защото удара е, трябва да ме удари нещо по главата. Обаче като въздушна възглавница ме удари така по главата, като въздух. Явно това е демон. И се обаждам на един брат и му казвам, как си, честита нова година. А викам, точно на нова година това и това ми се случи. И той казва, и на мен е същото, а той е млад човек. На мен се случи същото. И аз спрях колата, вика, защото нещо ме удари така, като че ли някаква вълна по главата, спрях. Предполагам, че това са тъмни сили на магиосници, които кълнат, вършат безобразия и ние само ги предупреждаваме. Чака ги огненото езеро. Ако магиосниците не се покаят, нека прочитат 21 глава от Откровението. Там ги чака огнено езеро. Там ще горят цяла вечер. Ако не се покаят. Защото много магиосници си въобразяват, че те служат на Бога. Те си въобразяват. По телевизията показаха около 10 или 20 магиосници, облечени в черни дрехи, черни качулки и кълнат да измрат всички врагове на Путин. Руски магиосници, показаха ги по канал Европа. Кълнат всички врагове на Путин да измрат. Ама само това ли кълнат? Само с това ли се занимават? Ние сме свидетели на една такава магиосница, не се радвам, съжалявам, дай Боже да се е покаяла преди да... Но във Първа евангелска, като се молихме там в малкия салон, тя клекнала до църквата, до печката и кълне. Ние се молиме, Господи, цари този човек, а тя повтара, да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. Да умре този човек. И аз казвам, има ли някой да каже някакво видение? А тя ставаше, заставаше на пътеката и каза, се има видение. Застана на пътеката, обаче аз се чух и казвам, сега кажи тук пред църката, питам те Божието ми, изложиш ли, ще направиш Бога лъжец и отиваш. Ти, магиосница ли си? И тя из вратата, не знам дали я помниш, из вратата и през двора и си замина. И в неделя отивам на църква на Бачо Киро, тя коленичила пред амвона на Бачо Киро и Милчо Тотев положил ръце на нея и се моли. Брат Милчо, ти знаеш ли, че тая жена е магиосница? Тя скочи, айде през вратата. И историята там е, сега то Петър Велев ще го унищожа, ще видите какво ще му се случи и нищо не ми се случи, тя ослепя и умря. Не се радвам, само предупреждавам. Тия, които се занимават с тия глупости. Минавам по Халоян. Има една църква Свети Николай, Миликис. И там една жена запалила на един нощ, една свещ голема, ама наопаки и отдолу, нали, гори. И коленичила там до вратата, добре стария поп, добре стария поп, добре стария поп. И аз се панах да бръх, кой поп ще умре, бе? Заградиха ме 10 души, мъже и жени.
Къде се въркаш, къде не ти е работа? Какви са тия хора? Магиосни. Какви са тия хора? Магиосни. И между тях Джорджи Светеца. Джорджи Светеца ходеше на Бачо Киров. И беше такъв голем постник. Сега и викат веган. Постник Джорджи Светеца. И той там. О, вика ми, ти не си става тайпа. Ти не се бърка къде не ти е работа. Ма, защо кълнете човека, бе? Къде сте тръгнали вие, бе? Какви хора сте, бе? Такива сме. И един ден го гледам, събрал младежите на Бачо Киров на халите на спирката и аз отивам така зад него. Го фанах го за работа само и фанах го така. Питам те, Божието име, кой говори от устата? Той се обърна. Сатана. И те почнаха да се смят. А, не, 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 Господ говори от устата ми. Побегна и бега така назад, на заден ход, бега и викам, ще видиш дали Господ говори. Ей, покай се, че гориш в огъня, опомни се. И след две седмици ми казаха на Бачо Киров, вика, бе, какво прави Георги Светец? А вика, умря. И как бе? Пока му се апандисите и докато го закарат до Пирогов, свърши. Ето. А къде е отишъл? Къде е отишъл? Къде е отишъл? Постил, ходил на църква и да умре стария поп. И минаха доста години. Отивам аз там на църквата, влезнах вътре и питам свещарката. А викам, тук имаше един, аз не го познавам, ама питам, имаше един възрастен свещеник, жив ли е? А жив е, ама той остара, вика и се пенсионира и сега служи в Свето Възкресение, вика в Красна Поляна. Е, тук по-надолу е Свето Възкресение. А той е жив, а магиосника си замин. Затова нека да се покаят, а ние да се молим за защита на християните, от сатанисти, от магиосници, окултисти. Господ да ги смъмре. Разбира се, ние няма да кълнеме сега Путин и други, за да влизаме в конфликт с магиосниците му, ама може ли един президент да поддържа там и да съгласяват 20 души магиосници да кълнат праговете? Какво е това? Какво е? Къде отива? Добре, ще се молиме, още нужда имаме. Няма. А, кажи, сестра. Ама реших да кажа, мислих дали да го кажа. Ела напред, ела да го кажа. Не, аз да кажа за какво да се молиме. Сина ми Антоанетта много пъти ми е казва, нали, много финансови нужди от той от банки, другия брат му от банки, мъжа ми. И той се е молил и ми казва, ани ден, мамо, представи нуждата в църквата да се потвърди, защото на мене не ми вярвате. На мене Бог ми е открил, че в нашия дом има много неща, които са за изчистване. И ние не го правиме. И той ме помоли, вика, представи нуждата да се потвърди това, което ми се е дало на мене. Че в нашия дом, а аз съм сигурна, защото той е препълнено. Но аз не зависи от мен всичко, което мога да направя. Нали? Не зависи, зависи и от другите зависи, не става. Но той, понеже ни каза, помоли да се, ако иска... Ами добре, ще се помолиме, но... Да потвърди, на мене също ми се е дало. Всеки си знае, дали в дома му има неща за изхвърляне. Дали има крадени неща. Трябва да ви кажа, че едва ли има дом в България, изключение е си, да няма нищо от крадното. Защото по време на комунизма един си взимаше тия шлосери, монтьори си взимат болчета, гайки, какво му трябва, чиновниците, химикалки, сега една сестра вика, не, в моя дом няма една игла крада. Какво си работил? Ами, четводител. А викам, листа и такива химикалки. Е, това крадено ли?
То не е кражба. Листата и химика. Ама Господ иска да очистиме домовете си, бе хора. Пише го в Библията. Колко пъти пророк Захария, прочетете, трета ли беше, пета ли глава. Какво вижда сине човешки? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезе в дома на крадеца и ще го изтреби и него, и дома му, и целия му дом. Ще изтреби дома му, ще влезне. И тия хора сега, които стават поразии, нали, наводнения, ви, половината от къщите им са скрадени материали. Пътувам във влака, отиваме къде, отивахме, не помня, некъде. С Стоил бехме, май. Той имаше откровение, иди вземи Петър Велев и идете в едно село, там и проповядвайте. И той вика, какво да правим? И отиваме. Качехме се на влака и си говорим и за вярата и за Бога. И един мъж срещу нас седи. А вие да не сте от този свет, бе. А вика, вие чувате ли си какво говорите? Всичко краде и лъже. Викам, ти крадеш ли? Крада. Правя голема къща. Викам, като дойде Господ и ще ти кажа, я е лато. Откъде взема материалите за тази къща? Еми ще му кажа, Господи, оня ден, като се събудих и гледам една къща в двор. Викам, няма да ти мине номера. Няма да ти мине номера пред Бога. Пред мен може да мине. Ама вие от оня свет ли сте, бе? Абе народа краде, бе, човеци. Ема той краде, а после като почват да се сриват и падат от краденото, какво става? Какво става? Може ли да очистим дома? Не може. Съвършено не може да ги очистим. Защо? Ами защото некое железо сте го откраднали, оттам и сте го забили в стената. И сте си изградили, трябва да съборите стената, за да го извадите. Но се каете, Господи, това направих, откраднах едно желязо. Моя началник, извинайте, че ми задържа. Мен ме накара да натоваря винкели у профили и да ги карам на златна паник. Карах един зил, такъв работилница. Напълних ми зила и карам аз на златна паник. Обаче по едно време вика, бе, карай тук към Богаза. Но викам, чакай, бе, златна паник, ай тук наляво, тук карай. Карам тук, закараме в едно село там и вика, аз, нали, има работници, двама, сваляйте тук, стоварайте тук на нивата. Абе, какво ще правите тук? То не е твоя работа. Обаче един от работниците му каза, шефе, май Пешо ще ти каже колко ще ти струват тия винкели и тия профили. Защото като некои почне да краде в работата, работниците знаят и го пращат при мен. Иди, питай брат Пешо колко ще струва това да се го открадва. И аз му казвам, ще си го платиш на двойна цена. Или айде, ти си по-милостив на тройна цена. И той шефа вика, глупости, глупости! Минаха две седмици и му карат колата. Има една улица, първа българска армия на Красно село, улицата е така и другата е те. И той си кара с предимство и он е отгоре като лети и като го удра точно в колонката и колата му е така. И моите колеги викат, шефе, иди кажи на попитай брат Петър колко ще ти струва ремонта на колата. Абе стига с тия глупости. Нема глупости, аз съм го видел. На практика съм видел хората, които крадат губят. Плащат си го по един или друг начин. Живейте честно и скромно да живеете. Нема полза. Сега за твоя син. Поне 20 пъти, ето тук съм казал, който взима кредит, става слуга на кредитора. Който взима заем, става слуга на заемодавеца. И той назима кредити, тук назима кредити, там и сега какво да правя, трябва да връщам кредити. Ама не взимайте кредити, бе хора. Ама не взимайте, Бог го е казал, ставате слуги. Защото не знаете какво ще ти се случи. Или ще те уволнят от работа, или ще се разболееш, или нещо друго и ставаш роб. Роб ставаш.
Защо ти е да имаш хубава модерна кола? За какво ти е тази модерна кола? Нали, сега има хубави коли, нямам нищо против да си купите всички тук да бъдете с модерни коли. Ама не по този начин. Не с такива кредити. Ще се молим за... Ама нема какво да се молим. Аз знам, че Господ какво да отговоря, като е така. Като има ли тук човек, който да не е внесал нещо държавно в къща? Да стане и да каже, аз не съм. Може би брат Христо. А, не. Не. Две каси спирони. Аз 10 години, 15 години. Две каси спирони човека. Ето, ето това е работа. Чакайте. Изповядваш си греха и Бог ти прощава. Аз съблазних един бригадир да ми ги изписа да ми даде. Едната каса е, като повярах, едната каса е подарих на някой, забравя за това. Обаче другата каса тук се заковал, там се заковал. Е, къде? Как да вади пироните сега? Не може се ето, пироните не може да се избавят. Един ден съм на спирката и там чака ви един брат от църквата. Вика, искаш да те закарам до къде пътува? Викам, дойди къде си. Ти къде си ходил? А вика, за цимент. Е, по 5 часа сутринта за цимент. Но ти не знаеш ли как става? Е, как бе? Вика, отиваш на обекта, плащаш на пазача, искаш 10 чувалчета за цимент, те струват едно чувалче по 5 лева, ти му даеш 20 лева и взимаш 10 чувалчета. Абе, братко, ма къде си понесла тия чувалчета, бе? Какво строиш? Ами къща, ама тази къща ще падне, бе. Ма нема да падне, бе, ти, бе, брат Петре, типа, ви, ти си вика такъв консерватор, вас... Вие искате, не може, народът краде, не се притеснява, но ти си християнин бе, къде си нарамил тия чувалчета си? Бог го допуска да се кача, да ме закара, за да го видя къде върви. И работите ни не върват. Защо? Еми, защото от малък до голем, казва, крадат. Сега ги питам на село, какво правите? Затворили сме черупките и чакаме смъртта. И това чакате смъртта, работете нещо. А, какво да работим? Вика, знаеш ли защо е така? Защо? Защото много крадехте. Е, крадехме, защото има. А сега нема откъде да откраднеш. Полето, вика, пустее, нема откъде какво да откраднеш. Крадехме, вика, защото имаше. Имаше, ама си свърши. Народът е български, кай се. Кай се, искаме, Господи, милост! Милост, ама трябва да спрем. Трябва да спрем. Милост, Господи. Между другото, трябва да ви кажа, че човек от държавна сигурност от завода ми каза на времето. Стоянов се казва. Петре, ако някой си взима болче, гайка, нещо, или си прави за него, не го закача. Той няма къде го намери това болче. Тогава не се продаваха, нямаше откъде. И го закачаме. Той е наш човек да си вземе. Той взима малко, директора повечко и така нататък. Нема малко. Ако сме християни, не трябва да пипаме. Ако сме християни, чуждото не го внася и в къща. Добре, се молим да се изправим. Господи, стоиме в Твоето присъствие такива, каквито сме. Амин. Ти всичко знаеш. Ти знаеш, че в домовете има неща, които ти не одобряваш. Или крадени, или мерзости, или неща, които оскърбяват теб и твоето домочадие и Светата Троица. Оскърбяват ти. Затова те моля да ни ги показваш. Молим и ти за сестра Цеска и за нейния дом. Ако има неща, които трябва да бъдат изсвърлени, моля те, директно говори. Говори директно за дома на сестра Цецка. Говори и на нас директно, на всеки един по-отделно, на сън, нощно видение. Очистете домовете си. Осветете домовете си, защото вярвам, че ти искаш нашите домове да станат храмове, нашите домове да станат църкви, нашите домове да бъдат за Твоя слава. И всеки един
да бъде храм на Святия Дух. Слава, слава, чест и поклон на името Ти, Свята Троице, благодарим и Ти, че сме живи и здрави, че можем да си спомним за Твоите страдания, Господи Исусе Христе, че можем да си спомним за Твоята смърт и да възвестяваме Твоята смърт, докъде дойдеш пак. Ето апостол Петър ни предупреждава с това послание, че рано или късно ти ще дойдеш като крадец. Както крадеца идва нощем, така и ти ще дойдеш. И ние трябва да се подготвим за тая среща. Амин. Господи, за никой от присъстващите на това събрание да не кажеш не те познавам. За никой от присъстващите да не кажеш не те познавам. Молим те, Господи, помогни ни да те познаваме, а и ти да ни познаваш. Молим те, чуй молитвите ни за тези хора. Алелуя. Молим те за тези две жени, които са болни от рак. Ние не ги познаваме. Ние не знаем. Но ти знаеш, Господи. Молим те за тази сестра от провинцията. Изцери я напълно. Благослови я и помилва я. Господи Исусе, смили се. И помилвай тия хора, молим те за брат Гергин, Господи, смили се над него. Ето, за малко е щело да го удари кола, но ти си го опазил. Амин. И цери краката му, и цери го от грипа. Молим те, Господи, за деца на тия хора, за Роси и Иван, за Донка и Николай. Взимай Михаела и Изаиво. Помогни им да дойдат до пълно покаяние. Ако са се присмивали на бездетни хора, ако са се присмивали, Господи, моля те да им простиш и да им напомниш да се покаят. Да, Господи. Молим те за сестра Русанка. Има болки в ставите и коленете. Молиме те и цери ставите и колената и Господи, докосни се до ставите и изцери колената и Господи, смили се за сестра Русанка, слава да бъде на името ти, алилуя. Молиме те за сестра Русица, изцери я Господи от този вирус, благослови Йонка и сина й. Благослови и помилвай сестра Лиляна. Изцери и премахни кистите по черния дроб. Очисти черния дроб на сестра Лиляна. Господи, помилвай я. Моля те, Господи. Молим те за сестра Гинка и за Димитър. Благослови ги. Да се радват, благодарим ти, Господи, че ти си го опазил да се прибере жив и здрав. Да, Господи. Молим те за брат Тончо. Господи, пази го в работата му, помагай му да работи в църквата и в работата за Твоя слава. Молим те за сестра Елия. Господи, смили се за сестра Елия. От един месец е на антибиотици, но температурата не се променя, състоянието и не се променя. Поддържа температура. Ако има някакъв процес в тялото, ние те молим да го премахнеш. Докосни се до тялото и цария. И каквото Елия ти е съгрешила. Против тебе или против човеците или против съпруга й, моля те да й простиш и да я помилваш. Да. Господи и цари сестра Елия, да я видиме между нас. Да. Молим те за сестра Мария. Да я опазиш от силите на мрака. Да я опазиш от шум в главата. Да я опазиш и да изцериш пулса й. Да я опазиш и освободиш от опресия, проблеми.
в Злъчния мехур и цари Злъчния мехур. Господи, смили се за нея, каквото сестра Мария ти е съгрешила от малко дете до днес. Пораси я с твоята кръв, прости греховете и цари тялото. Спади милостив Господи. Алелуя. Смили се и за потомството й, и за роднините й. Молиме те за брат Веско и за неговите родители, за баща му Илия и майка му Йоланта. Помогни им истински да се смирят и да се изповядат по мирния договор, за да получат пълно и царени и освобождени от демонични сили и опреци. И цари, Господи, очите им, и цари слуха им, и цари сърцата им, и цари ставите им, и цари уритарните партища, и цари равновесието. Господи, помилвай ги, ти си мощен и силен, всичките им болки и страдания. Да ги освободиш, молиме те сега за сестра Ивана от Смядово, рак на дебелото черво. Помогни, Господи, да попадне миния договор, да и попадне и тя да се изповяда. Всеки смъртен грах да изповяда и остави, за да бъде изцерена, отвори път към нея, Господи, на Твое, тя да намери и да потърси Твои служители да я помажат с масло в Господното име и молитвата, която е с вяра, ще я придигне и тя ще бъде изцерена. Да потърси Божиите служители, помилвай я. Помогни, Господи. Също те молим за сестра Теменушка, която е в болницата, и изцери я съвършено. Дух, душа и тяло да бъде здрава и царена и да се върне в семейството си. Алелуя. Молиме те за съпругата на Станислав и синовете им Петър и Огнян. Господи, доведи ги до спасително покаяние. И сега те молим и мини от глава на глава, от сърце на сърце, душе на истината, святи душе. И в името на Господ Исус Христос, изпълни ни с силата си отгоре. Цялата сила и слава е Твоя, Господи на силите. Ти каза на апостолите, стойте в Йерусалим, докато се облечете с сила отгоре. Сега ние стоим тук на Болина Ривада и чакаме сила отгоре. Алелуя! Алелуя! Действай, Господи, със силата си, изпълни ни със силата си, души святи, мини от темето на главите ни до петите ни и цари всяка болка и всяка немощ. И цари ни, Господи. Благодарим и ти, Господи, за брат Красимир, че е между нас. Аз съм свидетел, той умираше и сега ти го и цари, и той е здрав и ходи на работа. Благодарим и ти за Красимир. Благодарим и ти за Ваня от Добрич, Господи, и тя ходи на църква е била. Слава да бъде на името ти. Благодарим и ти за всички други, които си ги изцерил. Изцерявай отново и отново, изцерявай, благославяй, утешавай души святи. Молим и те, укрепай ония, които са се отклонили, отпаднали, върни ги в стадото си. Молиме те за Мирослав в Германия. Господи, укрепи вярата му, притай му вяра, че ти искаш да му простиш, че ти искаш да го изцериш, че ти искаш да му удължиш дните на земния живот, за да може да отгледа децата си и съпругата си да бъдат благословени. Ето ти цери съпругата му и тая буца изчезна от нея. Моля те и него го изцери, Господи, и придай му вяра, освободи го от това униние, което го е нападнало. Мир и радост дай в душата му. Молим и те за всички уния, които очакват да се молим за тях. По целия свят, които ни слушат, където и да са. Молим и те за Елвира, Господи, пълно изцерение. Това, което говорят лекарите, тази болест е неизлечима. Да видят, че е излечима, че ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Слава да бъде на името ти.
Молиме те за сестра Цецка за пълно божествено изцеление. И цари ръцете, и цари кръста, и цария. Господи, молиме те за Христина, която е между нас. Този тяло да напусне духа, душата и тялото и дома им, да бъде очистен и да бъде осветена. Молиме те за Любомила и цария съвършено, дай съвършено здраве и съвършен мир. Радост да дай в душата й. Молиме те за Владимир за съвършено изцеление. Господи, молиме те за проблемите на сестра Йоанна. Изцерия съвършено, разреши проблемите и в работата й. Милост за Мария. Господи, помилвай ма. Моля те, Господи, за дома на брат Пламен. Молиме те, Господи, за сестра Розалия. Знаеш какво е в нейния дом. И цари кръка, и цари освети дома и Господи. Милост, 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 Господи, за брат Красимир, благодарим ти, че го виждаме между нас. Благодарим ти за брат Красимир, че го и цари и го върна. И той е на работа и се радваме. Но те молиме за съвършено очистване на всички органи и системи в телото му. Да бъде съвършено здрав. И да се чудят началниците му и докторите за това изцерение, защото ти си чудесен. Ти върши чудесни изцерения. И затова те молим и сега с твоя дух да минеш през нас и да изцеряваш в името на Исус душе святи, да премахваш главоболия, да изцеряваш уши, да отпушваш уши, да изцеряваш трахеи, да изцеряваш храмопроводи, да изцеряваш панкреаси, да изцеряваш жлъчки, черни дробове, стомаси, черва, изцерявай бели дробове, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания, стопявай тумори, унищожавай ракови образования, умъртвявай ракови клетки, стопявай мастити, Господи, изцерявай от душевни заболявания. Молиме те за сестра Ваня от Добрич за пълно божествено изцерение. Дай да бъде твърда, да не се колебае. Помогни, Господи, да не я подведат с тия химиотерапии да я унищожат. Молиме те, благодарим ти, че си изцерил черния дроб. Благодарим ти, че си изцерил червата й. Молиме те за пълно изцерение на панкреаса. Никакви тъмни клетки и други неща да няма. Изгори всяко демонично присъствие в панкреаса на страваня. Господи, слава да бъде на името ти. Милост, Господи, помилвай ни, благослови ни, благослови домовете ни, благослови колегите ни, благослови приятелите ни, благослови съседите ни. Господи, благослови България. Господи, благослови България. Слава да бъде на името ти. Нека през тая година да бъде мирна, да има мир в България, да има мир в София, да има мир в църквите, да има мир в Израел, да има мир в Йерусалим. Алилуя! Слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, да има благоволение между християните, да си помагаме, да не се критикуваме, но да си помагаме, за да оцелееме за това, което има да дойде. И всичко да може да избегнем от това, което ще върхлети Вселената, а то ще стане независимо от това, какво говорят човеците и учените. Алилуя. Всичкото писание ще се сбъдне. Защото ти си Бог, който не се разхайваш. Ти си Бог, който ще изпълниш това, което са изговорили Божиите уста. И затова ни помогни, Господи, да се смиряваме. Помогни ни да стоим с страх и трепет пред теб. Сега, когато ще си спомним Исус за тебе. Да пристъпваме
страхопочитание, че ти влизаш в нашето тяло, че ние се изпълняме с твоето тяло, че ние се изпълваме с твоята кръв. И вярваме, че чрез твоето тяло и чрез твоята кръв ти, Исусе, се изцеляваш в нас. Така, както апостол Петър пише, така както апостол Павел пише, Исус да се всели във вас, Исусовия дух да бъде във вас. Господи, Твоя дух, Христовия дух да бъде във всеки един от нас. Твоя дух да бъде във всяко християнско семейство. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за народа ни. Опази християните от магьосници, от сатанисти, от антихристи, от лъжехристи. Слава да бъде на името Ти. Господи Исусе Христе, Сине Божий, поклон на святото Ти име, на Твоето, Твоята смърт, на Твоето възкресение. Молиме Те, смили се за нас и изповядай имената ни пред Твоя небесен Отец за наше благословение, за наше изцеление и за наше спасение на душите ни. Поклон на святото Ти име. Сега искаме, Отче Святи и Праведни, да Ти се помолиме. С молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина на Божи, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светия му, и Дева Мария, и стана човек, и бе ясна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Светия, Господа, живото ящия, който достави прожда, когото се поклани и го славиме на радност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Стойте за дрех. Господи, ето тези дрехи ги издигам пред Теб и Те моля да ги осветиш и да осветиш людите, върху които ще бъдат поставени. Ние сме свидетели, а и Писанието говори за осветени дрехи, които след като са били поставени на болните, болните са оздравявани. Такъв е и случая
с брат Йордан от Якоруда. Помолихме се на една дреха и той беше изцелен от рак на белия дроб. Затова те молим тези дрехи да ги осветиш и когато бъдат поставени върху телата на вярващите, освети телата им, освети душите им, освети духовете им. И като се съединяваме с Божия дух, заповядваме на болестните духове, когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на братята и сестрите, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Идете там, където Бог е определил място за вас. Заменяме ви с дух на сила, здраве и царение в Исусовото име. Амин. После малко зад напред, когато Господи явах тук за сила, непрекъснато идваше топлина и тръпка. За България, просто му кажа. Сестра Ваня, свободната воля. Сестра Ваня от Добрич. Чувам, свободната воля. Това чувам. За брат Краси. Славете Господа, защото е благ и милостта му трае до века. Амин. Сутрин преди излезеш, прекрачеш прага за навън, като тръгнеш от работа, през това време поне една молитва казал ли си? Всяка сутрин. Аз напоследък ми сега, слава Тебе, Господи, защото си благ и милостта ти трае до века. Ей, тури това изречение, защото го има в 4-5 псалма. Защото има повод да го кажеш. За него да, и да няма пак. Принасяй се жертва на хвала. Ето това е. Спаси ме Господи и спасеш ще бъда. И цари ме Господи и царе ще бъда. И ще ти пренеса жертва на хвала. Това искам. Благодаря ти, Господи. За началото на молитва започва някакви две жени от провинцията. Да, пълни от драг. Виждам, ти знаеш какво значи такива крановете, стрела на кран и пуска въжето с куката надолу. Ами не знам, трябва да се подготвят, да не би да ги грабне крана. Не знам. Има опасност, нали, да си преминат тия хора и затова тия две жени, нали, да приемат помирния договор, да си изповядат, да се молят, ако може да дойдат тук или на Точна гара, където искат, или пък да ги посетим, ако трябва, защото трябва да се изпълни Божието Слово. Болен ли е някой да се моли? Зле ли страда да извикат църковните презвитери, да го помажат с масло? Господно име и молитвата, която е с вяра, съединена с вярата, пише в друг превод, ще предигне страдалеца, ако е торил грехове, ще му се простят. Сестра Ваня ми каза, че т.е. сестра Петка ми каза, че е отишла в православната църква и е поискала да ѝ направят маслосвет. А те си отговорили, маслосвет правиме само на тежко болно. Ти не си тежко болна. Разбирате. От друга страна, трябва да ви кажа, че православната църква има свещеник, който като влезе ви помазва в името на Отца, Сина и Светия Дух. И помазва наред хора. Но маслосвета си е отделно нещо. Това маслосвет е при нас. Отиваме, примерно с брат Димитър или викате някакви пастери и те ви помазват Господното име за изцеление. А не за всеко нещо да се помазваме, защото като се помазваме така, то се обезценява. И те се отказали, православните, не си тежко болна, моли се, ще се молим за тебе и така. Добре, давай на това. Сестра Русанка. Русанка. Един пергел чета окръжност. Ами не знам какво значи тая окръжност. Какво мислите вие? Какво предполагате? Духовно окръжността е образ на вечността. Като нали нема крека се върти. Но това е... Ами аз вярвам, Русанка, че вярвам в Бога. Нали? Тя си е вярваща. Господа я. Сестра Елия. Елия. Един грамофон с плоча върху него.
Грамофон в квадратното, кой е точно отгоре рамото? Едни и същи работи да не повтаря. А, само да не... Той знае, Антонио ще каже. Сестра Мария. Сестра Мария. Кърфица знаеш коя, ама има едни такива кърфици с топчета и стоманизирани. Топлийки им казват май. Да. Еми, така набоцкани тук и така. Това е в света и някога. Коя Мария е? За сестра Мария? Не, за не. А? Не, за ти за мен. Не, за мен. Мария Марина. За мен. Добре, права ти бутерапия. Тия топлийки са клетви. Сестро, самата ти си помисли дали си клела. А ако те кълнат други хора, тия клетви няма да ви стигнат, ако вие изпълнявате Божието Слово. Защото има обещание. На празни клетви Господ не изпълнява. Но има и клетви, които Бог изпълнява и аз ще ви кажа кои. Ако една жена извърши прелюбодейство с семеен мъж и жената на този мъж прокълне тая жена, клетвата ще я стигне. Тогава стигат клетвата. Тогава клетвата те стига. Ако си изневерила и си извършила прелюбодеяние с семеен мъж и неговата жена те прокълне, клетвата ти стига. Така е писано в Библията. Аз ви казвам това е. Иначе на празни клетви Господ няма да изпълни. Може да те прокълне човек, ако ти се присмееш над сакат, над сляп, над някакъв недъгъл и му се присмееш и той те прокълне. Какво казва Исус? Неговия ангел гледа лицето на Бога и неговия ангел ще те шамарос. Това става, за това казва, не се присмевайте абсолютно на никого. Болен, грохнал, такъв, отрасил, тубор, какво ще да е. Много внимавайте, бъдете милостиви. Сега, ти си знаеш, нали, помисли си, направи си сметка, дали не си клела кумшиката, дали не си клела някой друг и тогава... Никога не съм правила. Никога не си клела. Тогава не се бори. Тогава не се бори. Мога ли да кажа нещо? Кажи. Благославя Бога. Докато говорите за взимане, т.е. крадене от държавното, ми дойде слово на знание, тъй като Библията казва, че людите ми погибат от нямане на знание. И аз получих едно такова откровение, че в дома си аз имам присвоени, т.е. откраднати неща, тъй като аз наследих този дом от баща ми и от неговата втора съпруга, моя мащеха. И шкафа на един от на бюфета е пълен с стъкла, които тя като лаборантка е взимала от нейния институт. И аз до ден днешен не си направих труда, тъй като е много високо, да се кача и да ги свърля, защото те просто стоят и вземат място. И сега, като вие говорите, това нещо просто ми светна в главата. И други неща се сетих, че леглото, на което спа, цялото е пълно дъл, че мъжетата не се отварят от това, че то е пълно, с откраднати платове от нейна леля, която е работила в някаква фабрика текстилна. И всичкото това аз седа върху него или той е над главата ми. Благодаря на Бога, че това нещо просто ми падна като камък. Нали, аз не съм считала, че е важно всичко това. Ами какво да ви кажа? Ние постоянно говорим очиствайте домовете. Просто не съм мислила, че това може да има някакво негативно влияние. Дори намерени неща не ги внасяйте в домовете. Намериш нещо на улица. Сега, по Европа е така. Отиваш, дето е буклука и гледаш там велосипед. И ми се обажда един брат от Швейцария. Брат Петре, а Господ ме благослови с велосипед. Как те благослови? Еми там на буклука, вика, намерих си, оставя здрав велосипед, нали, колело. Друг го благословил Господ с моторетка, оставена там. Обаче сега, в
един брат се връща от Германия и казва: аз натрупах един такъв контейнер с такива работи и сега искам да ги изсвърла. И там закона е такъв, че ако трябва да си изсвърлиш колелото на буклука, трябва да платиш на общината. За да си изсвърлиш нещо, трябва да платиш на общината. Този закон ще дойде и в България. И сега да си изсвърлиш книгите, ще трябва да отидеш да платиш на общината, че си изсвърляш книги. Затова, докато още не е гласуван в България, очиствайте домовете. Очиствайте! Очиствайте! Тук ли си, Бойке? Тук е, некъде отзад. Очисти дома си, бе. Очисти дома си. Ивана. Ивана болна от рак. За мен виждам някакъв склад с чували на трупани и такива, ама кой има с чували, не знам. Същата работа. Крадени работи. Крадени работи. Отивам един болен от рак в Перник и брат Томи Караколе вика, виждам, вика, че този човек е много е крал. Той вика, какво? Една игла не съм открал. Жена му вика, бе, я мълчи, не лъжи хората, вика, цели камиони изкарвахте жито от текенсето и го продавахте с домакина и си дадахте. Е, да, но то текенсето си е наше. То текенсето си е наше, то завода си е наш и така. И тия крадени неща стоят по домовете ви и носят проклетите. Така, Елвира. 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 Питка, брат Петре. Е така питка виждам. Да. Кръгла. Ама не видях дали е. Мисля, че като безкласна се вие, но не съм сигурен. Да взима редовно да участва в Господна трапеза. Елвира, това е сила, разберете го, участвайте. Значи, снощи имах една опитност, отидах. Бог ме изпрати на едно место. И както си говорихме с жената, разговора се завъртя за Бога. Оказа се, че има близка, която е болна от рак на мачката. И аз започнах да й разказвам какво трябва да се случи и слава Богу, имах мирни договори. Какво искам да ви кажа? Носете си по един-два договора и с този, с който говорите, ако добре го познавате или дори да не го познавате добре, споменавайте, защото не се знае какво ще случи. Може в момента някой човек да се спаси, казах им, да четат договора и искрено да се изповядат, да четат Библията. И друго, което искам да кажа за крадените неща. В нашата служба са минали много хора. На времето беше държавно предприятие, той сега е бюджетно, но беше купена хартия, топове, какво ли не. И аз наистина бях прибрал някои неща, така за да могат да бъдат употребени, защото иначе щяха да бъдат изхабени. Е да, да, обаче ми се каза да ги върна и аз ги върнах. Това е положението. Трябва, държавното си е държавно, личното си е лично. А на тези хора, за това, за което преди малко говорих, им споменах точно примерите за човека от Якоруда, за Савка Шипкова, за жената, която беше от Монтана и която се изцери само с прочитането и от сърце изповедта по мирния договор и други такива примери. Имайте тия примери и ги помнете и ги казвайте на хората, защото е много важно. Наистина е много важно. Откакто бях в Израел, просто Господ ни казва, отиди и говори. И аз както си върва и Бог ме завежда, не съм планирал да отида там с нощи, и Бог ме заведе. И завъртя разговора и имаше петолъчки, викам, махне, а това е окраса, викам, не е окраса. Това е, викам, Сатана и падналата богиня Иштар, викам, махнете ги, изгорете ги. И така всичко, което видите и не е редно, казвайте на хората, пък ако ви разберат, разберат. Така е, да. Добре е да се благовества. Да. За Ваня, която е от Добрич и е изцерена, виждам един изтребител излита от летище. Така, за крадените неща и мерзостите няма мир за нечестивите. За Тончо да има благословение в работата и в църквата, виждам един диригент с диригентска палка дирижира.
да става диригент. Това му е по професия. Ма трябва да учи малко и ще стане диригент. За Мария, за подкрепа в тези изпитания и трудности, молитвените псалми, първо ми дойде, мисля, че е 23-ти псалом, Господ е пастир мой, и всички останали псалми. За Христина. Христина. Виждам малко кученце, плюшена играчка, шарено, бяло, черно. Христина, Христина. Това е. Така за... Йоанна. Значи виждам я с моторница върви в голям водоем. Бяла моторница държи... Само че тая моторница е с тия подвижните мотори и кормилото отзад. По-скоро не е точно моторница, но моторна лодка. Но върви бързо, така във водоем. Не знам, домашна църква, някаква трябва да направи църква дома. С Киро, Кирил, на молитва. Бъдете изобилно благословени. Друг, заповеда. Добър Петре, молихме се за, спомням си това, което си спомням, нали, за хората, които искат да имат деца. Да. Един комбайн, ама не виждам целият комбайн, само това отпред, където загребва, нали, житата. Обаче небето, ама тъмно е като сега, небето тъмно, мрачно, черно, кафяви облаци. Тие хора може би са в тъмнина и трябва да жънат, какво трябва да жънат? Божието Слово, трябва да четат, за да попаднат на светлината. Но, кажете им, на тия семейства, апостол Йоан казва, ако сме в светлината и ходиме в светлината, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях. Какво означава, ако не сме в светлината, а ходим в тъмнината? Еми няма да ни очисти. И затова много хора кръвта на Исус, нали казал съм, пишат по стените, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях. Ама в светлината ли ходиш? Ели си в тъмнината? Ако си в тъмнината, няма да стане. Няма да те очисти. И затова казва апостол Йоан там, ако някой мрази брата си, той е в тъмнина и не знае къде отива. И тия хора, за да бъдат в тъмнина, те мразят някого. Мразят някого и Господ иска да си оправят отношенията, да не мразиме никого, а да обичаме. Тя не може, изложиме ръцете на сърцето, може от вас някой да каже, аз обичам Бога, нали, с цялото сърце, всичкия си разум, с всичките сили, обичам го над всички. Повече не обичаш Бога от сина си, от дъщеря си, от внука, от баща си, от майка си и така нататък. Да. Кой е изпълнил първата заповед? Не сме изпълнил. Ти си изпълнил. Е, Бог да те благослови. Втората заповед. Личния както себе си. Ай честно да кажем, нали малко себе си обича малко повече от ближния. От това, който е гладен, жаден, бос, гол, дали ги обичаме колкото нас? Или първо си купим хубави обувки за нас, здрави, хубави, а за другия. Ближния той може да кара и с маратонки, нали, няма проблем. Той може да издържи. За да ходиме в светлината, трябва да обичаме ближния както себе си и да обичаме Бога с всичката си сила, с всичкия си разум, с цялото си сърце и тогава ходиме в светлината. И тогава Господ ще се каже, дали знаете там 60-58 глава, Исаия. Ще кажеш, Господи, и аз ще кажа, ето ме, тогава, когато ходим в светлината. Нека се огледаме и затова ние питаме,
болен от рак. Има ли човек, който умра? Има. Нема да върши царен, ако на този човек не му прости. Ама как да му проста? Той ми взема нивата, той набра. Абе, има ли искаш да имаш или живот? Остави нивата, остави това, който ти е земил. Прощавай му. Прощавай му, защото ти като не му прощаваш, го кълнеш и този човек ще отиде в ада. Прощавай му. И ако има човек, който сега ние, да помислим, има ли човек, който да мразя, има ли човек, на когото не съм простила, когато не съм простил, прощавайте. Така казва, когато пристъпате към алтара и се сетите, че брат има нещо против тебе, прощавай му, прощавай му, за да ти прости и Господ. Ако не прощавате, така казва Исус, не аз. Ако вие не простите на човеците от сърце прегрешенията и вашите грехове няма, вашия небесен Отец няма да ви прости греховете. Прощавате на който иде. Това е положение. Друго нещо. Така, сега за една жена от Смядово имаше пелех. Ивана. Да. Полна от рак. Една змия се е скрила в едно като някакъв канал и отгоре малко светлинка, колкото да мога да я видя. Ще покажа. Виждам една змия скрита за нея. Ивана Темерушка да й каже, че има скрит грях, който крие някакъв грях. Тя трябва да го изповяда, ако иска да живее. А ако крие греха, няма да стане. Нали? Има скрит смъртен грях. Трябва да го изповяда. Ако е православна християнка, на свещеника. Ако е евангелска християнка, на най- доверения си човек, редно той али, на пастир или на някой, който тя му има доверие, че той грях няма да бъде разпространен, али, като се изповяда край, мира. И трябва да се изповяда смъртен грях, който го крие и затова е на това дереже. Квото и ще да е. Друго. За Теменушка, която е в болница, виждам както сега по празниците го рисуват дядо Коледа с една шейна и отпред Елени ли беха, коне ли беха. Да. Като рисунка за децата къде. Това нещо виждам за нея. За нея. Дядо Мраз, нема дядо Мраз. Има Господ. Сега децата, аз Бог да ги благослови тия деца, журналисти ги питат. Нали, бъдат някакви деца, толкова. Ти вярваш ли в дядо Мраз? Детето ви, няма дядо Мраз. Няма дядо Мраз. Децата разбират, че няма дядо Мраз. Теменушка е на 60 години и тя с дядо Мраз се занимава. А моята мила сестрички, да, ама не, нали, това е дядо Мраз, дошъл през комина и отишъл до лъхата и това е лъжа. Вие лъжете хората, лъжете децата. Лъжете децата за дядо Мразовци, които ги нема. Ама нали да се радваме? Кво се радваме? Дядо Мраз е измислен от антихристите, за да се не празнува Рождество Христово. И да празнуваме дядо Мраз. Какъв е този дядо Мраз? Ами от Лапландия, там са елените. Ей, на мене сестра ми е ми купила елените. А тия елени... Това е измислица. И сега, като нема сняг, ще видим дядо Мраз как ще върви. Нали? Друго. Така, сега за Елия виждам едно голо место и почта се прави ограда. Трак, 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 трак. Ами ви сега, трябва да внимава с какви хора общува. Трябва да се налага се от някакви хора да се огради. Но точно на нова година сънувах Калина, че стои пред една черна, грозна врата. Зад тая врата е бездна. И тя се обърна към мен и ми каза, много го обичам. Заради нейната много голема любов да не се отплъзна. Аз и нямам адреса
Не е ми телефона. Ще кажи да ми се обади, аз съм задължен да го кажа. Добре. Защото много го обичам и заради това, че некого много обичаш, правиш компромиси с вярата си и тая любов, ето, една любов, за която ти съветвам да не е чак толкова голям. Много обичам мъжа ми и той ми казва, нема да ходиш на църква, нема да вярваш в Бога. И понеже много обичаш мъжа си, ти се отказваш от Бога. Или много обичаш баща си, или много. Това Господ говори. Който поставя баща си, майка си, сина си, дъщеря си над Господ, не е достоен за него. Не е достоен. Ще отпадне, рано или късно. Такъв човек отпадне. Това друго има. Така, и за тази жена, не мога да сетам, а брат Христо имаше последното видение, беше за нея, с гъ беше, за... Ивана. Не, не. Ние сме Елмира, се молили в Елмира. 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 За Елмира, в една малка дупка миша, там в тъмното, и от тази дупка излиза една верига, брат Петре. Верига, ама не такава верига. Да. А като за мотор, за колело, те да. Са, нали, по-други да, вериги. Да, по-друг са такива. И тази верига излиза оттам и прави така, с змийски движения се движи, веригата. Излиза от една... Еми, дявола иска да я върже с нещо. С нещо иска да я върже. Какво е това нещо, не знам. Добре. Друг има ли някакво откровение? Или да прослави Бога. Така е, слава на Бога, жив и здрав са. Ако няма, брат Димитре, втората част започва. Да отдадем слава на Бога, много се радвам, че сте заедно. Започне тази нова година. И Свято Рождество представлявам църквата и Ексодус. Аз мисля, че е за изхода, обаче то всичките гонения на Израиля, там са описани коя държава, какво е правено и станах доста добре изненадан. Но като четех, аз задавам много въпроси на Бога и той ми отговаря. Викам, защо става това нещо? И Светия Дух ми прави. Юдеите и израелите пожелаха да носят тежеста на Христовата кръв. Спомните си това, когато Пилат си измива ръцете. Аз съм невинен за кръвта на този човек. Какво отговориха юдеи и израелите? Кръвта му бъде върху нас и върху очилата. И тая кръв е много тежка. Но след това Светия Дух ми изпрати на друг текст. И то е в посланието към евреите, втора глава, която апостолът разглежда чишко това, което го казвало в словото, и всеки, който го нарушаваше, получаваше наказание и след това заключава, викаме, това е по-за нас. Как ние ще избегнем, като пренебрегнем това велико спасение, което ни е дадено, как ще избегнете? Бог ни предлага спасение чрез кръвта на Господ Исус Христос. А ние не приемаме какво? Ми ще носим наказание. Затова не се очудвате, що се вършат тези неща в този свят. Еми, пренебрегва се спасението, пренебрегва се кръвта на Господ Исус Христос. Бог ни предлага чудно спасение, а ние го пренебрегваме. Ние ни трябва и се очудваме защо става така. Еми, не може да избегнем. Ние пренебрегваме кръвта на Господ Исус Христос. Израелите още носят това наказание. Върви, що? Кръвта му да бъде върху нас и върху чедата ни. А Словото каза, а вие как ще пренебрегнете това наказание, като отхвърлите това спасение? Това е за нас.
затова не се очуват. Приемайте спасението. Приемайте жертвата на Господ Исус Христос. За да можем да избегнем. Това пита апостол. Как ние ще избегнем това наказание? Като приемем спасението. И тогава ще бъдем свободни. И сега през тази година, знаете ли кой е телефона на Бога? 50-15. Който работи винаги денонощно. 50-15. Псалом 50-15. Призови ме в ден на напас. И аз ще те избавя. И ти ще ме прославиш. Това е телефона на Бога. Постоянно може да се обръщаме към него. Той няма време на дежурство. Постоянно е работи. Призови ме в ден на напас и аз ще те избавя. Защо чакаш да дойдеш в събота, като може през седмицата вече да го свършиш това нещо? Искам нещо друго да ви направим. Сега представете му, застъпвате се за някои люди. Боли ли ще в болницата човек болен? Защо го придружавате? Ами той човек, който иска да е болен, ами да придружите го да дойде тук в болницата. И тогава той ще чуе нещо, което никой не може да му каже. А Господ ще му говори, защото е в събранието на светиите. А в събранието на светиите е Господ. Така той обещава. И още нещо искам да кажа, защото аз задавам, като размишлявам, задавам въпроси на Бога, чакам да ми се отговори. И размишлявах, викам, защо стават тези неща? Отговорът знаеш какво? Не вярват в Словото ми. Това е което Бога. Не вярват в Словото ми. Вярвате ли в Словото? Що чакате да дадете в Словото? Ами вярвайте в Словото, действайте веднага. Защо? Призовя в дена. Аз ще те избавя. Ама дали ще стане? Еми, значи не вярваш в Словото. Вярваме в Словото. Това е което Бог иска. Да вярваме в Словото. Щом не вярваме в Словото, му няма смисъл. Не идвайте тук, ако не вярвате в Неговото Слово. Защо ще дойдете тук? Няма смисъл. Вие не вярвате в Словото. Щом не вярвате в Словото и 50 души да се молят за вас, няма смисъл. И да се застъпвате за люди, които не вярват в Словото, няма смисъл. Това, което знаем, и Господ иска да го прилагаме. Съвременните християни имат два проблема, които сами си ги създават. Първото е, не вярват в Словото. Не вярват в Словото. Искат да знаят Божията воля. Ме той не вярва в Словото, иска да знае Божията воля. И как ще знаеш Божията воля? Като Божията воля в Словото. А ти не вярваш в Словото. Как ще искаш да знаеш Божията воля? Какво е първо? Кое? Вижте в много неща Словото. Това е Божията воля. Пише, това е Божията воля. Защо търсиш Словото? Христос каза, това е Божията воля. Кой е? Който види сина и повярва в него. Ми това е Божията воля. Що питаш, коя е Божията воля? Ми да вярваш в сина му. Евангелието на Иоанн, 6 глава, 39 и 40 стих. Това е Божията воля. Христос го казва. Какво иска Бог от нас? Ами във посланите към Солнце, това е Божията воля, вашето освещение. Какво искаш да знаеш Божията воля? Бог иска да те освети, да си свят. Ай, търсиш ли, каква е Божията воля? Нето тя е тук в Словото. Проблемът е, вярваме ли в Словото?
И сега ние ще си спомним за смъртта на Господ Исус Христос. Не пренебрегвайте. Това е велико спасение, което Бог ни е дал чрез Господ Исус Христос. Ако пренебрегваме, ще си поносим осъждението. Така казва Христос. Така казва Словото. Щом пренебрегваш нещо, което Бог препоръчва, носи си последствията. И защо се оплакваш, че стават много работи в твоя живот, а уж вярваме. Еми ти не вярваш Словото, защото не го изпълняваш. Проблемът е там. Вярвам ли в Словото? Истинността на Божието Слово. Това е проблемът. Бог е казал, повече няма да. Мъжете са служили в армията. Заповеди коментират ли си в армията? Няма. Те се изпълняват. Повече нищо. Заповед се изпълнява. Не се коментира. И аз харесвам един много добър стих. Евангелието от Йоан, 17 глава, 17 стих. Знаете ли? Не го знаете. Аз им предадох Словото, Христос казва, на своите очи. И те го приеха. Нищо друго. Предадох им Словото ти. И те го приеха. Нема, ма те размишляваха, коментираха дали да го приема. Те го приеха. Това, което Христос е от вас. Словото не е предадено, да го приемем. И какво да направим? И да го изпълняваме. И сега ни ще си спомним за смъртта на Господ Исус Христос. Тази кръв, което няма равностойност, този свят. Това е кръвта на Господ Исус Христос. Не е нищо друго. Кръвта на Господ Исус Христос, което излиза от сърцето на Бога Отца. Така каза апостол Йоан в Евангелието, първа глава. Единородният син, който е в лоното на Отца. Той го изяви. Тая кръв е от сърцето на Бога Отца, чрез Неговия Син. И те бъпората за нашите грехове, кръвта на Исус Христос. Това е, което ни си спомняме. И като вземе от кръвта, пием тази чаша. Ние ставаме съпричаст на животът на Христос. Участвай си в Неговия вечен живот. Кръвта символизира Словото. Животът на плътта е в кръвта. И аз се дадох да ви служи за умилостивение. Тази кръв на Господ Исус Христос е за умилостовение на моите и на твоите грехове. Защо? Ами това е, което Бог вижда. Бог Отец и сега вижда. Така пише в Откровение 5 глава. Видях пред алтаря агнето като ранено. Това, което Бог вижда, той вижда Неговия Син, който пролива кръвта си сега, тук, на тази земя, действа и очиства греховете, защото тя е тук пролята тази кръв и тя чисти грехът на човекът. Това, което ние си спомняме, Христос иска да знаем това нещо. Тази кръв бе пролята от Него. И че за сърцето на Бога Отца. И тази гледка е пред очите на Бога Отца. Той вижда своя Син, който пролива кръвта си
за моите и твоите грехове. И ние вярваме, че това е така. И това възпламенява сърцето на Бог Отца. И да показва милост към мен, към те. Защото вярвам, че Исус е пролял кръвта си за мен. Това, което Отец вижда и показва своята милост заради Исус и очиства греховете. Това, което правим на Господна трапеза, ние си спомняме онова, което Исус извърши за нас. Кръвта и животът си го даде. Защото четем в първата глава на Евангелието от Йоан. В него бе животът. Той е живот. Бог даде за мен и за теб. Проля кръвта си. И затова четем в 17 глава Левит. Животът на плътта е кръвта. И аз се дадох да служи за умилостивени на две места в Новия Завет. Се говори за това умилостивение. Посланието на апостол Павел към Римляните 3 глава, че кръвта на Христос за умилостивени на греховете, и апостол Иоанн в своето първо послание и че да, ако съгреши някой, има ходотай. Неговият кръв не е умилостивени за душите ни. И това е, което правим на Господната трапеза. Спомняме се. Участваме чрез хляба в светоста на Господ Исус Христос. И участваме в Негов вечен живот чрез кръвта, която Той е пролял заради нас. Тая същност е знае много добре дяволът. И Той търси по някакъв начин да ни отстранява, да ни участваме в Господната трапеза. И ние сме си намерили едно извинение, знаете ли какво е? Ама аз не съм достоен, вика. И никога няма да оставим достойни. Достоен един. Ахнето. Основната песен в откровение е да е достойно е Агнето. Той ни кани да участваме в неговата трапеза. Той, достойният, иска да си спомним за тази кръв, която бе пролята на Голгофския кръст. Иска да си спомним за тялото, което бе разкъсано заради нашите грехове. Каква е целта? Но като знам, че ще участвам Господна трапеза, какво ще правим? Ме ще пазя себе си от грехът. Еми точно това Господ иска от нас. Да пазим себе си от грехът. Защо? Еми грехът бе причина за неговите страдания. И как се вършим грях? Се пазвам себе си. Защо? Ще участвам в трапезата Господна. А той пролял кръвта си за моите грехи. Как да вършиш нещо, което Бог не одобрява? Именно тези благодатни средства Бог ни е оставил, за да може да пази нашето съзнание, нашето естество от грехът. Страшен Бог, а милостив. Много християните не се страхуваме от Бога. Знаете ли каква е основната мисъл на пророците?
Страшно, бабко. Страшно. Целият свят съществува поради неговата творческа воля. Той каза и стана. Но той може да каже, да свърши и ще свърши всичко. Това е творческата воля. Страшно, бабко. И си спомням сега тези думи, които Христос каза на апостолите. Хорли ножа. Мисли, че ще не мога да призова тук 12 лиона ангели. Ми всичко е хво. Ми всичко ще да свърши. Всичко да изчезне. Защото неговото творческо слово. Той каза и стана, но може да каже да свърши всичко и ще свърши. Това е страшният Бог. И този Бог проявява милост към нас. Заради какво? Заради сина си. Заради тази кръв, която бе пролята на Голгофския кръст. За мен, за теб. Това е нашия Бог. Милостив. И тази милост ще тържествува в съдния ден. Така каза апостол Йоан Яков. Милостта тържествува над съда. Има една мисъл, която апостол Павел говори, като се застъпва за негови съработници в Ефес. И ми направи това пеще. Бог да им покаже милост на съдния ден. Това желая апостол. Бог да им покаже милост на съдния ден. Бог да ни покаже милост на всички на съдния ден заради Неговият Син Исус Христос, когато ни ще си спомним за Неговите страдания. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, четем тук Евангелието от Матей 26 глава. И когато ядеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи и рече, вземи да ясте, това е моето тяло, което за вас се дава. Взе и чашата след вечерята и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, като се пролива за прощаване греховете на мнозина, но казах ви, че от сега няма вече да пия от тоя плод на лозата до на ден, когато ще го пие с вас нов в царството на Отца. И като изпяха хим, излязах на Елеонския трон. Амин. Брат Христо, бъде се. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги и вовеки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли последни, по десната се вярват. Амин. Господ е пастир мой, няма да останат нужда. На зелени пажби сте ме успокоява, при тихи води ме завежда. Освежават душата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Да, и долината на мрачното сън, какво ходе, не се е оплашва зло, защото ти си с мене, твоят жезъл и твоят тяга те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазал си с миро главата ми, чашата ми се прелива. Наистина благост и милост ще не следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги, дума Господен. Ние и домовете ни, защото е писано, повярвай в Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дума ти. Слава Тебе, Господи, изпълни Това, молиме Те, Господи, изпълни Това Твое вечно, непроменено Слово в живота на мен, на моите братя и сестри, Господи, защото Ти си верен. Помни ние да останем верни до край. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги, във веки веков. Амин. Нека да благодарим за Тебе.
случай свет и правилно. Благодарим ти за тази скъпа жертва, която излиза чрез своят възлюбенци. И сега те се молим, Отче Благи, както бе възвесена от телото на нашия Господ Исус Христос на Голгофският кръст, и ние възвесяваме този хляб и ти се моли, благослови освети хляба. Благослови освети люди, като ще вземат хляба. Да наистина да бъде за прощаване и чиряване на нашите тела, защото ти казваш, защото с неговите рани ние си изцеряхме. Затова ти се молим, че силата на Святия Дух действа в нашите тела и онова, което е увредено, да бъде изцерено, възстановено според Твоята блага воля. Благослови освети хлябът, благослови освети люди, които ще вземат от него. Амин. И през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови, речупи, рече, вземете и ясте. Това е моето тело, което за вас се предлагава. Телото на Господ Исус Христос, като за нас бе преломен, и аз с благодарността в тази душица. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Защо стоиш далеч и не ни помагаш? Нито не ме маваш на думите ми и охването ми. Боже мой, викам деня, не отговаряш и нощя, но нямам отдих. Но ти си святият, който си възвесен между здравите хваления. На тебе уповаваха бащите ни, уповаваха и ти ги избави. Към тебе извикаха и бяха избавени. Аз съм червен, а не човек. Укорявам на човеците и презирам на людите. Всички, които се не гледат, ругаят на си. Отварят устата си, киват се с глави и казват, той упова на Бога. Ехо избави. Ехо избави, понеже имам благоволението в него. До ти, който си ми извадил из отровата, ти си ме научил да уповавам, като бях на майчинци гърди. На тебе бях оставен от рождението си. От отровата на майка ми и си мой Бог. Да се не отдалечиш от мене, защото скръпта е близо, понеже няма помощник. Много юнци ме обиколиха. Силни и възстански бикове ме обкръжиха. Отвориха защо мене устата си, като лъв, който граби и гръде. Разлях се като вода и раздобяха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък. Разтопява се сред вътрешността ми. Силата ми изсъкна като чреп. И езикът ми прилепна за рана. Чешите ми. И ти си ме свял в пръста на смъртта. Защо кучета ми обиколиха. Тълпа от злодейци ми обкръжи. Проводах ръцете ми и нозете ми, могат да преброя всичките си кости. И след вечерата ми с две чашата благослови речи, пийте от нея всички. Това е моята кръв, като се полива за прощаване на греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Очи святи и праведни, благодарим ти за тази кръв, която твой възлюбен син на Голгофският кръст. И ти си молим, Отче Благи, благослови освети чашата, благослови освети люди, като ще пият от нея.
тя наистина да бъде за прощаване на греховете ми. Защото ти казваш словото си, кръвта на Сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим ти. Благословил свети чашата, благословил свети люди, като ще пие тук. Това моли в Неговото име. Амин. През нощта, когато Христос бе предаден, взе чашата, благослови и рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване на греховете на новия. Кръвта на Господ Исус Христос, който бе пролята за нас, пийте се благодарност в сърцата и душите. Хората се вдират в мене и ме гледат. Разделяйте си дрехите ми и за облекото ми хвърлиха жребия. Но ти, Господи, да не се отдалечиш. Ти, сила моя, побърза да ми помогнеш. Избави от меч душата ми, живота ми от силата на кучето. Как ме пострамяват и ме опозоряват пред Тебе за всичките мои обвинители. Около съхруши сърцето ми и страдам, а чаках да ме пожали някой, но нямаше никой. И даваха ми жвачка за ядене и жазата ми не ми напоиха с оцет. Кой е повярал в известието ни и на кого си открила мисията Господна, защото издрасна пред нея като отрасъл, като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, за да го гледам, нито красота, за да го желаем. Той бе презрян и отхвърлен от човеците. Човек на скърби и навикнал на печала. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. А ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той биде наранен поради нашите престъпления, биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като все. Всеки се отбива в пътя си. И Господ възложи на него беззаконието на всинца. Той бе огнетяван, но смири себе си и не отвори устата си, като агне, водено на клане и като овца, което пред стригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез огнетителен съд биде грабнат, а кой от неговите род разсъждаваше, ще бъде отсечен от сред земята на живите, поради престъпнението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът. И определиха гроба му между злодеите, но по смъртта му при богатият, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ благоволи той да бъде бит. Той обгнетяван, но смири себе си и не отвори устата. Като агне водил на клане и като овца пред стригачите си, той не издава глас. На кой от неговите род разсъждаваш? Ще биде отсечен от сред земята на земите, поради престъпението на моите люди,
върху които трябваше да падне удар. И определиха гроба му между другите. Но посмъртава при богатия, защото ни беше извършил неправда, нито имаше измама в устата. Но Господ благоволи той да бъде и предаде го на печала, когато направиш душата му принос за грях. Ще види потомството, ще продължи дните си и това, което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Ще види плодовете от труда на душата си и ще се насити. Праведни ми служител, ще управлява мнозина чрез знанието им за него. И той ще си натовари с беззаконите. Затова ще му определя дял между великите и той ще раздели корист със силните. Защото изля душата си на смърт и към престъпници биде причислен. И защото взе на себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. Небесата разказва славата Божия и просторът възстава делото на ръцете му. Ден на ден казва слово, нощ на нощ изживява знание. А след вечерята имали с Матея записка и спяха хим и излязоха. За брато да поземеш. А, за брато да пати, кой ще вземеш? Ние може завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус, донел съвършенство във всяко друго нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас, това, което угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава веки. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас. Амин. С
домовете ни. Амин. С четата ни. С църквата си на това място. С Христовата църква в нашия дом. И целия свят сега и през векове. Амин. Амин.